Добро утро! Денят започва. Аз съм Христина Христова. Благодаря ви, че и днес се събуждате с нас. В студио 3 на БНТ сме с Павлета Терзийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков. И днес важните въпроси и точните хора, които могат да отговорят на тях, ще бъдат в нашето предаване. Как животът ни се промени и как ще се променяте първа заради пандемията? Какви управленски решения се взимат? Това ще коментираме. И на вашите въпроси ще отговаря здравния министър Костадин Ангелов. Ще ви покажем и една трогателна история на самотен баща от Рударци. Разказахме ви за него в понеделник в социалните мрежи. Днес продължаваме темата. Останете с нас, за да разберете как може да помогнете, ако искате. Още за това какво сме ви приготвили заедно с Габриела Гаврилова ще ви кажем след малко. А сега с какви новини се събуждаме днес, ще разберем от Румен. Добро утро, Христи, добро утро и на нашите зрители. Броят на новозаразените, разбира се, всеки се интересува от това. Поне повечето от нас, 2569 е броят на новозаразените за последните 24 часа. Отново рекорд. Но спираме вече да ги отчитаме, защото явно ще продължи да расте броят на новозаразените. Така и в световен мащаб, в Русия отнес въвеждат носенето на маски и дори навън, на обществени места, в градския транспорт. И една хубава новина искам да кажа. Отнес пускат парното. Етапно ще бъде пуснато. Дълго чакана новина от тебе и от мене. Да, за да ни е по-топличко. Между другото, сега няма как веднага да ни дам думата на Павлета, защото след като пускат парното, какво време ни очаква все пак? Добро утро и от мен. Време е с валежи, но пък те ще са от дъжд, поне до края на тази седмица, защото в неделя ще има и превалявания от сняг, но на височина над 1500 метра. По отношение на температурите, тази сутрин минималните са между 5 и 10 градуса, така че не са толкова ниски към момента, но предстои понижение на температурите към края на седмицата. Подробностите веднага след новините. А какво ще коментираме в спорта? Ще разберем сега с Иво. Ще си говорим за мачовете от Шампионската лига, които си играха вчера. Реал Мадрид отново имаше проблеми с спечелването на 3 точки в Шампионската лига, но разбира се, ще стане дума и за това, което се случва в Левски. Собственика Наско Сираков обяви, че през следващата седмица, точно в сряда, ще станем свидетели на треньорско назначение в синия клуб. Кой ще бъде новият треньор? Малко по-късно. Добре, така започва денят ни днес. Останете с нас до 9. Пренебрегва ли се психичното здраве в условията на пандемия? И още за здравето на здравната ни система при втората вълна на COVID-19. Представляващият СЗО в България, доцент Михаил Околийски. Какъв е спасителният план за служителите в нощните заведения? Какво обсъди браншът на спешна среща и какви са исканията им? Управленски решения по време на криза. Между отговорността и баланса в бюджета за до година. На топло. Започва поетапното пускане на парното. Как да подготвим радиаторите? Готови ли са студентите по медицина да се включат в битката срещу заразата? Наживо от Медицинския университет в София. Сам да отглеждаш четирите си деца. За историята на един самотен баща, който има нужда от подкрепа. Ние вчера и в новините по света и у нас в централна емисия видяхме нещо, което от месеци не се беше случвало. Отново лекари излязоха пред болниците. Това се случи в няколко столични болници, като призива беше естествено всички да спазват мерките за безопасност. За това и да бъдем бдителни един към друг и да се грижим за здравето си, защото наистина лекарите вече са на ръба на своите сили. Виждате кадри и в момента. Това са лекарите от Пирогов. Подобна инициатива имаше и с лекарите и медицинските сестри от болница Света Анна. Те също се присъединиха в тази спонтанна акция, призоваваща за солидарност между медиците и обществото в битката с COVID-19. Видяхте с включени светлини на мобилните си телефони. Именно светлината ни свърза в трудните времена на епидемия. Участниците в акцията призовават всички да спазват мерките, които, впрочем, от вчера вече са и затегнати в цялата страна, т.е. заповедта на здравния министър ще влезе в сила от четвъртък. Вчера обаче беше огласена. Учениците в гимназиалния курс минават на дистанционно обучение. Спира присъственото обучение и във висшите учебни заведения. Затварят нощните заведения в страната. Спортните мероприятия на закрито и на открито ще се провеждат без
Република. Единственото изключение ще е само за тенис турнира София Оупън с строга дистанция между зрителите. И още, пазари и тържища трябва да създадат организация за еднопосочно движение и дистанция между хората. На този фон и всъщност и заради това се затегнаха и мерките. Медици от 4 от най-големите столични болници вече призоваха за това, че са препълнени. Сред тях са именно тези, които ви показахме. Пирогов, Военно-медицинска академия, Александровска и Света Ана. Но още за състоянието на столицата, в столицата и в страната, вижте. Работата на всеки лекар е от голямо значение, особено в ситуация на епидемия. Всеки един, който излезе от строя, за работата ни в един момент могат да се окажат и фатални бройката на карантинираните. Тревожна е ситуацията и в столичната болница Света Анна. Всички 75 легла за COVID пациенти там са заети. Наложило се да има и преструктуриране на клиниката по вътрешни болести. Структурирането е така умело направено, че натварването не се усеща, но просто аз знам за какво става въпрос. Всички са в дълга си, изпълняват се с задълженията си и аз не съм чул някой да е казал, че се откаже от това, което върши. По думите на професор Костов, сега са на лице проблеми, които съществуват още отпреди, но излизат наяве, а именно дефицит на медицински персонал. В Александровска болница има 37 легла за лечение на COVID. Първоначално имали 26 легла, а след заповедта на министъра са били разкрити още 11. От ръководството мислят и съществуващата сграда на клиниката по алергология да бъде реновирана и да бъде превърната в инфекциозно отделение. Заради липсата на жива сила, така да се каже, от вчера сме въвели така наречената COVID-дистанционна електронна система. Имаме вече такива мониторирани трима пациенти с проследяване на определени показатели. Когато е необходимо, излизайки от някои от параметрите, реагира колега на момента. Към момента заразеният медицински персонал в болницата е 14 души, петима от тях са лекари. Прави впечатление, че последната седмица заболеваността наистина е дифузна. Боледуват и по-малко хора на по-млада възраст, без налични съпътстващи заболявания, с средно тежка форма. В болница Света Екатерина няма пациенти заразени с коронавирус. Там са отделени 5 легла, като по думите на директора, лечебното заведение не е пригодено за подобна ситуация. В момента извършваме структурни промени в архитектурата на сградата отвътре, в интериора, за да отделим тези 5 легла. Съответно, към тях трябва да има помещения за събличане и обличане на персонала. Това е много важно, защото заразата в персонала тръгва от там. Професор Начев определи ситуацията у нас като кризисна и беше категоричен, че благодарение на големия брой болници у нас не се стига до разкриване на полеви болници. От утре учениците от целия гимназиален етап минават на онлайн обучение. 8 училища в страната вече учат дистанционно след вчерашната заповед на просветния министър. Причините – болни учители и ученици. Столичната професионална гимназия Княгиня Евдокия е сред първите три софийски училища, подали документи за дистанционно обучение. Другите две са 192 в Бистрица и частното Увекинт. В гимназията ученици вече няма, а дезинфекцията продължава. Защо директорът предприе тази стъпка? Е установен положителен случай на учител с COVID от неделя вечерта. Втория немаловажен факт е 35% отсъствие на учениците при последно направената проверка на 23-ти. Като по информация на класните ръководители, много голяма част от тях, да не кажа почти 2/3 и повече, са деца с грипоподобни симптоми. Учителите са контактни на колегата си с положителна проба и няма кой да преподава по професионалните предмети. Сградата пък е твърде малка и няма възможност за дистанция. Предложението на педагогическия съвет е съгласувано с Обществения съвет и родителите. Цялата отговорност, която нося, и със съзнанието, че трябва да опазя живота на децата, тяхното здраве и на колегите, мисля, че тази мярка точно в този момент е навременна. Големият процент отсъстващи ученици е мотивирало директора на училището да предприеме тази стъпка, която беше възможна след издаването на заповедта на министъра на образованието и науката.
Всеки момент се чака решението на министъра. В Бургаско първо училище премина на онлайн обучение заради притеснени родители. Училището в село Ново Паничарево затвори врати заради положителни за COVID-19 родители на ученици. Децата не са заразени, но мярката се взима превантивно. Родителите на всички 68 деца са декларирали, че искат дистанционни занятия. Едно семейство има с положителни проби на коронавирус, с PCR тестове, които са отчели положителни проби. И тъй като при тях има 3 деца, които те ги отглеждат, майките са изразили своето притеснение и са преценили, че искат децата им да бъдат дистанционно. Към момента с COVID-19 са заразени 469 ученици и 453 учители. Общо училищата на дистанционно обучение в страната са 8, 6 чакат решение. Кметът на София Йорданка Фандъкова пък каза, че ще се разреши и децата от предучилищните групи също да могат да останат вкъщи по желание на родителите. Късно днес стана ясно, че гимназиалният етап от четвъртък преминава на дистанционно обучение. Преустановяват се и извънкласните занимания, остават занималните за начален и прогимназиален етап. Просветното министерство за сега не променя насоките за носене на маски в училище. В клас те могат да се носят само и единствено по желание на ученика. Нашия и сега е с маска в клас. Той сам се реши, но не са имали задължение никакво да го правят. Вътре в класа не. Не могат нищо да разбират децата и се душат. При нас няма информация в столично училище това да е въведено като задължително условие по време на образователния процес. Директор на училище в София предложи големите ученици да носят маски и шлемове в клас, но предложението не беше одобрено, възприе се дистанционно обучение. Висшите училища също минават на онлайн обучение. Толкова за новите мерки и за сега. Още за тях обаче ще говорим малко по-късно в предаването. Първо в ефира на БНТ Здравни министър Костадин Ангелов. Очаквайте в минутите около 7.30 за всичко, което се случва в нашата страна в момента и за това, което се планира и като мерки на фона на разпространението на COVID-19 и като състояние на здравната система. И на фона на всичко, което говорим досега, една добра новина, за която ще ви разкажем също и в нашия ефир днес. 31 годишна жена с коронавирус роди здраво момиченце в болницата в Хасково. Това е първият подобен случай в региона. Майката и бебето са добре. Бащата е 40 годишен мъж от община Димитровград, който наскоро обаче почина от COVID-19. Раждането е протекло нормално, бебето е стегло 4 кг и 400 грама, родилката няма симптоми на COVID-19. По препоръка на експертен съвет до 30 час е взет тест за коронавируса на новороденото. Резултатът на детето е отрицателен. Майката и бебето са изолирани от останалите пациенти. Ние сме създали специални условия в АГ-комплекса, където има изолирана родилна зала, в която могат да бъдат раждани, да извършват раждания на пациентки, които имат специфични инфекции или заболявания, които могат да доведат до зараза. Жената е от Димитровград, но болницата там няма условия за подобно раждане. Затова е откарана в Хасковското АГИА отделение. Съпругът ѝ е сред 36-те жертви на вируса в областта. Той не е имал съпътстващи заболявания. За жалост, бащата загуби битката с COVID-19 преди 10 дни в нашата централна реанимация и не дочака раждането на здравото си дете. Бебето и майката ще бъдат изписани до дни, а в болницата са готови и за други родилки с COVID-19. В акушеро-гинекологичното отделение на Хасковската болница е обособен сектор за родилки с коронавирус. За последното денонощие в Хасковска област има 34 новозаразени, а двама починаха. Да погледнем сега и към ситуацията по области в страната. Увеличават се критичните такива в цялата страна. Те вече са 18. Сред тях са Бургас, Варна, Пловдив. Миналата седмица с заболеваемост над 120 души на 100 000 население бяха само 6 области. В оранжевата зона са 8. Нито една област вече не попада в безопасната зелена зона. Заради скок на заразените и Видин премина в жълтата. София пък трайно влезе в червената зона по заболеваемост. София в деня, в който минахме 900 заразени за 24 часа. Всякакви мерки, каквито ги търсите, всякакви мерки имаме. А вашата маска сега не е на носа? Тя ми пада постоянно, понеже разговарям с клиентите и постоянно ми пада. 6528 души за 27 дни.
от 57 заразени на 1 октомври до близо 1000 на 27. Не може да се правим, че нищо не се случва в София. В София се увеличава, София е трайно в червената зона. Разпространението на заразата в столицата вече е дифузно. Това означава, че вирусът не е ограничен в огнища и трудно може да се проследи кой как се е заразил. Още преди дни столичната здравна инспекция обяви, че не може да проследява контактните лица. Вчера столична община реши мерките на пазарите и тържищата да бъдат като на закрито. Всички с маски, да се спазва дистанция и да не се смесват потоците. Мерките в София все още не са достатъчно строги, но за сметка на това пък от всички нас зависи какви ще продължат да бъдат. Засилен контрол в градския транспорт, търговските обекти и приструпване на хора на открито. Това обяви преди часове Общинският оперативен щаб. Медицински съвет вече консултира общината за адекватността на мерките. Трябва да напиша предписание. Не, с маска просто минавам от един магазин в друг. Искам да видя управителя, за да видя това безумие. Вече един път се разправяхме април месец, когато входа беше оттам. Ние заобикаляме 17 павилиона, за да влезем. Доста трудно да убедиш българина, че трябва да пази мерките. Те приемат, че едва ли не някакъв турмоз се опитваме да им оказваме. В неделя общината затвори за 2 седмици нощните заведения в опит да намали разпространението на заразата. Прогнозите за развитието на епидемията в столицата обаче на този етап са все още силно притеснителни. Русе и Смолен са поредните области в страната, които попаднаха в червената зона по заболеваемост от коронавирус. Препоръчва се семейните събития като сватби и кръщенета на закрито да се ограничат с до 30 гости. В университетската болница Канев от 62 легла са свободни 5 и то в интензивния сектор и всеки момент може да бъдат запълнени. В другата университетска болница Медика при разкрити 20 места има 38 пациенти с COVID. В белодробната болница има едно свободно място, но се очаква да излязат резултатите на 4 пациенти. Според специалистите, за да няма такъв натиск върху здравните заведения, трябва да се прецизира приемът. За русинските болници проблем се оказва, че тук се изпращат много пациенти от съседни области. Идват много хора от Побрат, от Исперих, от Разград и то направо. Идва, но той е зле. И поставят малко присвършен факт. Всеко едно РЗИ областно трябва да си има решение по тези въпроси. Трябва някой да поема ангажимента и да каже къде да отиде този човек. В онкологичния център също се подготвят да открият 15 легла за пациенти с COVID, съгласно заповедта на министъра. До сега са имали 2 случая в началото на първата вълна. Притеснени са нашия персонал, защото те са малко, специализацията е малко по-различна, но хубавото е, че имаме човек с специалност пулмология и имаме някой друг човек с вътрешни болести. В Смолян легловия капацитет е запълнен на 50%, но пък данните показват ръст на новорегистрираните с коронавирус от началото на октомври. Висок е и процентът на смъртните случаи. 11,6% за последните 14 дни при 2,88% за страната. Почти 4 пъти по-висок. Навсякъде в лечебните заведения се търсят доброволци за секторите с коронавирус. Още едно училище от червената зона с дистанционно обучение. Това е третото в областта след първо и второ средни училища, които вече втора седмица са на обучение от разстояние. Решението е взето от ръководството на училището. След като Министерството на образованието разреши прилагането на тази мярка за уроци от разстояние в електронна среда. Вижте каква е ситуацията в Търговище. Това е най-голямото основно училище в областта. Тук учат над 650 ученика, от които близо половината са 5-8 класове. Поради промяната на обстоятелствата около здравословното им състояние, през последните дни 135 ученика отсъстваха от учебните занятия, както и 16 учители, от които няколко са с коронавирус. На базата на тази информация, и не само тя, в общността на практика, притеснението започна да се усеща доста силно, особено сред колегите, които съвсем естествено и нормално да се тревожат за здравето си, да изпитват притеснение и дори страх. По същия начин нещата се развиваха и сред родителската общност. Родителите звъняха, питаха, изразяваха свои притеснения. Ръководството на училището уверява, че имат готовност за дистанционно обучение на учениците си. Всички имаме
достатъчно техника, необходима за работа в електронна среда. Всички колеги са оборудвани с достатъчно лаптопи, работим в образователна платформа, осигурена от МОН. И имахме достатъчната обезпеченост педагогическа и административна за работа в тези условия. Огромната част от педагогическата колегия категорично бяха за преминаване в обучение в електронна среда от разстояние. Много голяма част от родителите ни подкрепиха, тъй като смятат, че здравето на всички ни, учители, родители, ученици, е първостепенна грижа. Затова и заедно взехме това решение. Дистанционното обучение на учениците ще продължи до 5 ноември, след което предстои анализ на обстановката и евентуалното им завръщане в класните стаи. И поглед към Европа. Връщали се континента към най-мрачните моменти от пролета. Броят на заразените се увеличава, въвеждат се по-строги карантинни мерки. Расте е социалното недоволство. Бурни протести срещу ограниченията в Италия. А имунитета срещу COVID-19 трае едва няколко месеца, твърдят британски учени. Още за ситуацията в Европа разказва Теодора Гатева. Франция в очакване на трудни решения. Здравните власти обмислят как да ограничат разпространението на заразата. Разбирам, че на хората им е омръзнало от коронавируса. И на мен ни е омръзнало. Всички искаме да можем да целунем родителите си, без да се притесняваме, че можем да ги заразим. Искаме да се забавляваме, да се усмихваме на съседите си, да се върнем към нормалния си демократичен начин на живот. Има обаче един изключително зловреден вирус, който много лесно заразява хората и убива по-слабите сред нас. Въведеният вечерен час в Испания раздели хората. Според едни мярката е закъсняла и ненужна, според други е сред единствените варианти за ограничаване на заболеваемостта. За мнозина вечерният час е нещо радикално. В крайна сметка обаче ще се задълбочи икономическата криза и ще принуди хората да предприемат незаконни действия, вместо да ги направи по-отговорни. Лекари и сестри започнаха безсрочна стачка заради лошото отношение към сектора. Протестира и транспортният бранш в Испания. Оттам искат финансова помощ от кабинета. В Италия наложените строги забрани, сред които затворени заведения, кина и спортни зали, станаха причина за протести, като най-бурните бяха в Милано и Торино. Стигна се до сблъсъци между полиция и демонстранти. В Белгия опасенията от втора пълна карантина се увеличават. Здравните власти приканиха лекарите с доказан COVID-19, но без симптоми да продължат да работят заради липсата на персонал. В Полша премиерът Матеуш Моравецки заяви, че масовите протести заради противоречивия закон за абортите увеличава риска от разпространение на заразата. От днес в Русия и Чехия действат нови, по-строги мерки за борба с разпространението на коронавируса. Така обобщихме ситуацията в нашата страна и в Европа, а за затягането на мерките, една от темите ни в днешното предаване, ще обсъждаме малко по-късно и с Ричард Алибегов. За това как тази мярка с затварянето на заведенията в цялата страна ще се отрази на бизнеса. Останете с нас и след прекъсването. Погледнем и към социалните мрежи. Габриела Гаврилова следи всичко, което ни пишете днес там. Отново ви напомням, че за първи път новите мерки, които влизат в сила от утре в ефира на БНТ, ще коментира здравния министър Костадин Ангелов. Очаквайте го в 7:30 в нашето предаване, а вашите въпроси може да задавате, разбира се, на нашата фейсбук страница. Деня започва БНТ. Последвайте ни в Инстаграм, деня започва, долна черта, БНТ. С сюжети, които ни подавате, разбира се, ще продължим и в днешното предаване. В понеделник, тук, знаете, колегите, коментирахме една тема, свързана и с баща от родарци, който изпитва финансови затруднения, но за това малко по-късно. Нещо, което показахме и преди малко при обобщението на темите по света и у нас, с един флашмоб вчера, медици от 4 столични болници излязоха пред болниците, за да призоват всички нас да спазваме мерките. Пускаме отново този клип. Така. Респект към тези хора. Нека си помогнем взаимно. Нека си помогнем взаимно. Да, това е призивът.
Нещо подобно чувахме и в началото на пандемията, ако си спомняте, за това, че всички заедно ще се справим в тази ситуация. Видяхте, това са медиците от Пирогов, в подобна акция се включиха и медиците от Света Ана и в други столични заведения. Наистина, когато видиш лекарите пред болниците, а не на работните си места и те призовават просто да спазваш мерките, защото, както каза и директора на Пирогов, Асен Балтов, те също имат своите семейства, които се притесняват за тях и искат да бъдат при тях, но са на работното си място. Така че на нас просто ни остава да спазваме мерките. Нищо повече. Точно така. Все пак идват и позитивни новини, защото четох, че AstraZeneca са на финалната права за ваксината, която трябва да бъде налична около нова година. Да, с Михаил Околийски, представителя на СЗО в България, ще коментираме и тази тема, свързана с ваксините, по-скоро мнението за тях, защото има един интересен доклад на СЗО. Но за това малко след 7. Сега нещо, което ще ви покажем от групата Забелязано в София, Нори Хасанова. Когато си умен и си куче, това куче два пъти чака зелено и пресича пред колата ми. Това е втори светофар, когато го снимах. Възпитано куче, което знае кога трябва да пресече на пешеходна пътека, на светофар по-скоро. Вижте сега. Да, без да създава опасност нито за автомобилите, нито за пешеходците. Браво на кученцето, което е свикнало очевидно да се движи по този начин в софийската среда. Ами, освен да призова хората във Варна да взимат пример от това куче да не пресичат на Чентрилентов път през булеварда. Случва ли се често? Ами гледахме такъв клип. Да, и от Цариградско шосе също гледахме. Така, че... А той на магистралата се случва. Да, да. Групата Забелязано в Благоевград. Сега Павел Джунев, ЖП гара Благоевград, годината 2778. Вижте защо е тази ирония. Да, доста интересни влакчета биха били, ако се случат наистина някой ден. Много обаче на... Оптимистично-песимистична прогноза. Скоро дай Боже всички да доживеем до тези години. Да, да. Тогава разстоянието ще е съвсем различно между Благоевград и София, между другото, което и сега се използва доста с железопътен транспорт. Ще има ваксина за COVID-19. Да се надяваме, че COVID-19 няма да има изобщо тогава. И този човек може да ни отговори в крайна сметка. Явно без да сме се разбирали. Да, извинявай, Иво. Явно днес без да сме се разбирали, кучешка ще бъде така темата. Ето едно прилежно куче, което си прибира играчките след като си е играло. И с пижама, така... Вероятно преди лягане, ако приемем, да, че това наистина е пижама. Вчера малки котата, днес малки кучета. Да, има. Аз бих казала, Павлета, че ти би имала такъв домашен любимец. Толкова възпитан и изглеждаш по този начин, точно, със сигурност. Така. И така да си прибира играчките прилежно, абсолютно. Да. Сигурна съм, че няма да търпиш нещо друго. Някой ден да мога да ви покажа. Скоро виждаме. И сега френски булдог, който дразни... Друго куче. Мопс. Да, точно така. Не мисля, че е мопс. Но, забележи. Последно, не ни обърквайте. Какви са кучета? Едното е френски булдог, другото действително може би е мопс. Може би. Но беше качено в групата френски булдог. Да, може би маничкото. Сега. Нещо интересно следва. Кой ще се откаже, Румене? Та просто ще го видите. Никой. И двамата... Е, може да си... Двамата са доста упорити. Някои хора не делят и храна така. Виждала съм. Но обичат и да дразнат. Да. Лоши хора. Факт. И Джоли не дали храна. Точно така. Кой е гледал приятели, знае за какво става дума. И сега отново двама приятели, но тук вече... обединени в битката срещу другото, ако може Габриела Гаврилова да пусне звук. И детенцето добре лая. Точно така. Заедно със своя четириног приятел. Да. Добре. Сега тук пък една катеричка се моли за водичка, храна, нещо. Жълтинчето е жадно и гладно. За вода, но... даже сега мисля, да, ще видим как ще пие. Да, свикнало очевидно с присъствието на хора, а и хората очевидно с присъствието на катерици. А и умее да си поиска явно,
защото доста така упорито. Много е важно да можеш да си искаш, вярно. Много... За да си получиш, защо? А... Така е, да. Ние сме съгласни с Иво. Да. Той се хвана за главата, за това има някакви спомени. Не, не съм се хвана за главата. Не съм се хвана за главата. Какво е това сега? Красота? Сега, тази красота, определено зрелищен облак, можем да кажем, че дори малко страховит. Доста. Ако видиш надвиснал над дома си. Това са така едни специфични, особен вид облак, вълнообразен, прилича наистина като така едно развълнувано море. Интересното обаче при тези облаци е, че колкото и да изглеждат така страшни, всъщност те не са свързани с проливни дъждове, т.е. някакви бури или с урагани, не са съпътстващи подобни метеорологични явления. Много странно, изглежда почти като... А къде е това? Имаше ли... Не видяхме. Така, и ето нещо, което също е така много специфично, знаете, характерно за територията на Съединените щати. Виждаме торнадо, вероятно това са и ловци на бури, които заснемат този природно явление. И внушително, и красиво, но разбира се и много опасно. Даже има алея на торнадата в Съединените щати. Там се случва честно. Между другото, единствения континент, на който няма торнадо, това е Антарктида. Включително и торнадо или смерч е по друг начин, може да се каже на това явление. В България също. Витоша, Хижа, Кумата е била разрушена от преминаването на толкова силен смерч. Даже има информация, че на територията на нашата страна и до 300 км в час може да се развие скоростта на вятъра. Да. Виждали сме такива неща. И сега какво е това? Реших, че това не е нужно мен, да сглобявам тези неща и така си вършат същата работа. Това според мен е снимка след като си купи мебелите вкъщи. Да не казваме откъде, защото понякога е доста сложно да се сглобят определени мебели. Ами, доста добро решение. В крайна сметка същото приложение има този шкаф. И на мен ми е любимо, когато си купувам мебел в магазина, като ми кажат, а то е много лесно се сглобява. Нямате нужда от помощ, четете инструкциите. А изключително забавно, когато обърнеш, почти си готов и си обърнал нещо, си объркал. Павлет, между другото, се справя много добре с... Тя знае много добре тези инструкции, как се следват и сглобява абсолютно безпогрешно всичко. Отдолу ще мине телефон, ако някой има... Затова така иронично ни гледа, защото наистина може да се случва. Да, да, знам аз, не дай да скромничиш. Сега не видяхме предишното. Предишното беше, че децата се завръщат на училище, ето ги децата. Добре, училищата отново са отворени след края на карантината. Първи Б-клас. Доста. Така. Ами това е родителска среща, да е пак е... Родителска среща. Пак ще бъде смешно. Така. И... Примени към тъмната страна. Ние имаме маски и респиратори. Ами... Дарт Вейдър, мисля, че може да привлече в... към себе си и към своите колеги. Доста хора в момента. Аз нямам търпение сега да видим и за Хелоуин, какви преопощения ще видим по улиците. То няма мощни заведения, какво значение? Защо трябва заведения? Винаги заведения споменаваш. Децата пак ще се забавляват, пак ще се маскират. Особено пък сега с модата на маските ще бъде наистина много интересно. Аз ще се маскирам на добра, но това е друга тема, ще ви разкажа за това в понеделник. Толкова от социалните мрежи за сега. Между другото, като каза Иво за това какво се случва с заведенията, отново ви напомням, че тази тема ще присъства в нашето предаване след 8 с Ричард Алибегов за всичко, което още искат като компенсация от бизнеса към държавата. А сега вижте и прогнозата за времето. Пренебрегва ли се психичното здраве в условията на пандемия? И още за здравето на здравната ни система при втората вълна на COVID-19, представляващият СЗО в България доцент Михаил Околийски. Какъв е спасителният план за служителите в нощните заведения? Какво обсъди браншът на спешна среща и какви са исканията им? Управленски решения по време на криза, между отговорността и баланса в бюджета за до година. На топло. Започва поетапното пускане на парното. Как да подготвим радиаторите? Готови ли са студентите по медицина да се включат в битката срещу заразата? Наживо от Медицинския университет в София. Сам да отглеждаш четирите си деца за историята на един самотен баща, който има нужда от подкрепа.
това са някои от нещата, които сме приготвили в днешното ни предаване. Само да ви напомня, че в 7.30 ще говорим с здравния министър Костадин Ангелов за всичко, което влиза в сила от утре, като затягане на мерки и какво от тук нататък. Как ще се справи здравната ни система. Преди това обаче отваряме темата за COVID-19 с един друг важен аспект за опасностите и последствията, що се отнася до психичното ни здраве. Все повече трябва да се акцентира върху това, защото мащабите, оказва се, не са никак малки на този проблем. Световната здравна организация обърна внимание на психичното здраве в свой доклад. Изводите ще обобщим сега с доцент Михаил Кулийски, представител на българския офис на СЗО. Здравейте! Добро утро! Мисли се изобщо в момента за психично здраве или сме се концентрирали по-скоро за овладяване на кризата в другите аспекти? Психичното здраве винаги е подценяван аспект на живота ни, специално в България, защото хората не се замислят за причините, защо са гневни, разтревожени или пък тъжни. Смятат, че това идва някакси от само себе си и не виждат възможност да му влияят предварително, така че да предотвратят подобни чувства и даже развитие на различни заболявания. СЗО се опитваме още от първия момент, помните, от март месец, да обръщаме внимание на аспектите на психичното здраве по време на пандемията, защото от една страна психичното здраве се влошава като ефект от тревожността на всеки един човек за бъдещето, за семейството му, за себе си, даже за икономическия му просперитет. И от друга страна, много от психичните заболявания се обострят поради нуждата от изолация, поради затруднения достъп до психиатрични и психологични услуги в България, който така и така е лош, защото психичното здраве не се финансира адекватно от властимащите. Има нужда да бъде поставено много по-високо в иерархията на националните приоритети на страната. А отключат ли се състояния, които преди това не сме предполагали? Например, започнаха ли хората повече да пушат, да злоупотребяват с медикаменти и алкохол? Повече мъжете или жените са рискови, ако можем така да кажем, тази ситуация? Да, и тези феномени се наблюдават. Това е генерална тенденция в последните години. Ние чрез епидемиологичното изследване на честите психични заболявания, проведено от НСОЗ, видяхме, че има намаляване на някои от тревожните състояния и депресиите, което е добър феномен за България, но има увеличаване в процента на хората, които злоупотребяват с вещества и алкохол. И това най-често са мъжете, които злоупотребяват с алкохол, защото по този начин се опитват да се самолекуват от тревогата, която ги обзема. Жените по-скоро злоупотребяват с медикаменти, различни и обезболяващи. Също тези феномени са подсилени поради пандемията, поради нуждата да се изолираме, да останаме сами вкъщи. Понякога това води до отключването на междуличностови проблеми с партньора. И вместо да използваме това време за изясняване на себе си, на градене на връзката, ние всъщност я съсипваме и рушиме. А различното говорене по темата влияе ли по някакъв начин? Обърква ли още повече хората? И що се отнася, разбира се, и до различните теории, откъде дошъл вируса, има ли го изобщо и прочее. Всички конспирации, така да ги кажа. Категорично, да. Това е една от най-сериозните причини за притеснението на българите и липсата на консистентно поведение за опазване на самия себе си. Защото от това изследване, което ние проведохме вече втора вълна на изследване на поведенческите нагласи на българите към COVID-19, е видно, че българите в голяма степен вярват на медицинските работници. Почти само и единствено. Те са извор на доверие и на надеждни данни. И когато част от тази медицинска гилдия се раздели по отношение на подобен тип послания, дали има вирус, дали да се пазим, дали е опасен, тогава българите и всички ние всъщност се чувстваме много по-объркани. И всъщност тези конспиративни теории, които се наблюдават на нашите ширини, ни поставят на едно от първите места в Европейския регион на СЗО по вяра в конспиративните теории.
теза да се борят изисква много последователни действия. Както комуникация на риска, адресирането на валидната информация, затова СЗО, това е новина от вчера, започна партньорство с Wikipedia, за да може както в Google и в другите социални мрежи ние да отсяваме валидната от невалидната информация и да се бориме с митовете и фалшивите новини. Но другото, което касае конспиративните теории, е, че на пръв поглед се смята, че съотношението на силите е 50 на 50 едва ли не, защото примерно два събеседника в студиото, единият е представител на посланията, основани на доказателства, докато другия ги отхвърля. И хората остават с впечатлението, че и в реалния живот е така 50 на 50. А това не е така. Зад този събеседник, който говори наука, седи цялата световна наука, всички научни изследвания, метаанализи, събирането на данни от целия свят, докато за другия той най-вероятно има завишени нива на нарцисизъм и по някакви причини да кажем, иска изява и е много по-креслив в изказа си, защото иска да обърне вниманието върху себе си, твърди, че представлява много голяма общност и хората остават с грешното впечатление, че всъщност има някакъв паритет в силите. Това не е така. Това винаги е една много малка група от хора, които са скептици. Както и антиваксиналното движение или пък хората, които... Да, ваксините също разделят общественото мнение. Дали и сега не ни контролират и няма да ни контролират с бъдеща ваксина. За чипове знаем, чуваме. За чипове. И това касае много теми. И това касае и правата на децата, на жените. Има хора, така наречените патриархални семейства, които твърдят, че тези неща са глупости и се налагат от Сорос или някакви други фондации. А това не е така. Има една единствена научна истина и тя е базираната на доказателства научна истина. Доцент Околийски, защо според вас в началото на пандемията, помним месеците март, април, май включително, като че ли много по-дисциплинирано общество видяхме. Ние самите спазахме много повече мерките, оставахме вкъщи, носихме маски и прочее. Сега се надигат повече настроения антимерките. Утре знаем, ще влязат в сила и нови. Защо не спазваме сега толкова? Има ли умора? Така ще се задам въпрос. Умора от пандемията. Много хубав въпрос. Ние говорим за така наречената пандемична умора, която се изразява в раздразнение от тази тема за вируса, от пренасищане с информация, от липсата на мотивация да се пази човек, от протективно поведение. И това не е заради нашата народопсихология единствено или ушотия българска, че не искаме да спазваме мерките. Точно това е проява на този вид пандемична умора, за която говорите. От друга страна, имаше едно много високо придържане към повечето препоръчителни модели на поведение и сега чрез това изследване виждаме, че се наблюдава значително отстъпление по отношение на някои от докладваните линии на поведение. Хората казват, че знаят как да се предпазват, но все по-малко са сигурни, че ще успеят да избегнат заразяването, което също е много субективно и не е базирано някакси на рационалното мислене, защото ако човек се пази, ако спазва тези елементарни препоръки за предпазване, най-вероятно няма да се зарази. Тоест хората, които не ги спазват, в по-голямата степен се заразяват, освен медицинските работници, които са изложили наистина на един много интензивен обмен и контакт и много по-висок вирусен твар от пациенти с COVID-19. Тоест сега повече от всяко трябва да говорим за общество. Това ли е причината, например, в Китай вече да няма проблем? Почти. Там се справиха. И то доста по-бързо. Да, хубав въпрос отново. Аз се надявам Министерството на здравеопазването и хората, които взимат решения, защото ние ги съветваме в определена посока, но наистина да използват резултатите от подобен тип научни изследвания, за да могат най-правилно да дефинират, да файн-тюнват техните стъпки и мерки, защото точно хората са много чувствителни към тях. И пак от изследването хората смятат, че част от мерките са и ограниченията са силно завишени. Тоест, те дават подкрепа за
повишено тестване, носене на маски в затворени пространства, докато маските на открито и ограничаване на движението се отхвърля от тях. И то много често има логика. Защо? Защото това много по-малко работи. Също така СЗО каза и препоръча затварянето на училищата да бъде най-последната мярка в този процес, защото е много важно децата да продължат да се обучават. В едно изречение, сега мерките от утре, които влизат, според вас, прекалени ли са, навременни ли са, ще се спазват ли, като гледате и изследването? Смятам, че са закъснели малко. Надявам се да се спазват в много по-голяма степен. За да се спазват, трябва да има и много добър контрол, който да се упражнява, защото това България пак не е изключение. В другите страни има драконовски мерки за сигурност, да кажем, за правилата за улично движение, защото винаги става дума за едни и същи нарушители. Това е малка група, която създава впечатление, че целият народ е такъв. А не трябва да се генерализира. Българите сме много така надежден народ, според мен. Благодаря ви за този коментар в нашето студио. Питах ви за мерките, защото ще ги коментираме и с здравния министър. Дали са навременни или не, малко по-късно в предаването. Очаквайте в минутите след 7:30. И като си говорим отново за мерките, част от тях беше и затварянето на заведенията. Хотелиери и ресторантьори искат ясни правила за работа при COVID-условия. Какви са опасенията им, ще разберем сега от Теодор Стамболиев. Включваме го от Русе. Добро утро! От днес в Русе затварят всички дискотеки, нощни барове и заведения. Забраняват се също и мероприятията на закрито, в това число и така наречените частни партита. Забранени са обаче и мероприятията на открито. Изключения се правят за венчавки и кръщенета, но и там броят на хората, които могат да присъстват, е ограничен до 30 души. Тази забрана се наложи след като Русенска област влезе в рисковата червена зона. Забраната ще важи до 8 ноември, но тя може да бъде удължена в случай, че броят на заразените продължава да нараства. А той нараства, защото ако вчера бяха регистрирани 90 случая на COVID в областта, то по последни данни те вече са 98. Сега с мен е председателят на Русенското сдружение на хотелиерите и ресторантьорите, господин Красимир Иванчев. Господин Иванчев, първо, как ще коментирате тази забрана? Доброто на вас и на вашите зрители. Забраната наистина дойде така неочаквано. Знаете много добре, последната забрана беше в четвъртък на здравния министър и изненадващо беше прехвърлена към кметовете на местните общини и към местните рези институции. Така че, реално погледнато, ние в събота бяхме свидетели там, където бяха забранени в София този тип на заведения, нощните заведения, нощни клубове и барове. А пък от днес, де-факто, и русенци са на този хал. Така че, реално погледнато, нека Здравното министерство, когато прави и когато мисли тия мерки, наистина те са изненадващи за нас, да направи някакво планиране, за да може и ние да можем да си направим сметката, как и по какъв начин да си поемаме ангажиментите към тържества, към клиенти, към всичко останало. Започнаха вече и резервациите за нова година, но при наличието на това, че всичко това трябва да се взема от местната власт и то в вид, в който виждате от днес за утре. Най-вероятно бизнесът много ще пострада от всичко това и реално погледнато ще претърпи големи загуби. Така че така молбата ми е към Здравното министерство и към Националния щаб да могат да се измислят така нещата, че ние да си планираме всичко, което предстои напред. Като казвате резервации, какви са ви наблюденията при колегите, при вас? Има ли търсене или хората се притесняват? Както и посещаемостта по принцип на заведенията? Ами посещаемостта така или иначе беше в рамките на 50-60%. Сега с новата заповед, която излезе вчера на здравния министър, означава, че ние трябва да разредим още местата за хранение, като заповедта беше предишната с от маса до маса да бъде метър и половина, сега от стол до стол да бъде метър и половина. Това ще намали може би до 30% капацитета на заведенията и така заведения, които реално погледнато разчитат утре в други ден на някакъв тип сватбени или рождени дни или каквито и да е тържества, те няма да могат да бъдат проведени. Много така пак е неадекватна мярката. Остават ли
събития, като сватби, кръщенията, до 30 човека. Защото в новата заповед това нещо е намалено на 6 човека. Знаете много добре, че 6 човека е едно семейство. Нали? Няма да направят така, че да отидат да се празнуват рождения ден или каквото и да е като повод в заведението. Те ще си го празнуват вкъщи, за да са по-сигурни, че няма как да се разболеят. Тоест, накратко, накрая, какви са вашите прогнози в този случай, доколкото е възможно? Прогнозите, казвам още един път, са мрачни по простата причина, че наистина бизнеса така доста ще пострада, както беше в март и април и началото на май месец. Най-вероятно, казвам още един път, доста от заведенията сами ще вземат мерки да бъдат затворени по простата причина, че те няма как да използват капацитета на персонала, който са наели и няма как по какъв начин да обещаят на клиентите, че примерно на 15 или на 20 другия месец ще има нещо, което реално погледнато те се надяват. Благодаря ви и ще продължим да следим ситуацията в Русе. Още за мерките след малко в предаването, а сега ще ви разкажем нещо, за което вече всъщност говорихме в социалните мрежи в понеделник. Ви показахме историята на самотния баща Тошко от село Рударци, който се грижи напълно само за четирите си малки деца. Стела Илиева сега е при семейството, за да разкаже тяхната история. Добро утро, Стела. Добро утро. Намираме се в село Рударци, в къщата на Тошко и неговите четири деца. Както вече стана ясно, той сам се грижи за децата си. Живеят в три стаи. Сам е ремонтирал и банята си, която все още всъщност тече ремонт в нея. Но повече за тяхната история сега ще разберем от самия Тошко. Добро утро. Добро утро. Как се справяте? За сега малко така с децата, карам си ги на детска и са добре. И само се справям, готвам ги, перя ги, къпа ги всичко и си ги карам на детска и след отивам след това на работа да работя, да мога да ги изкарам нещо. На децата и са добре, живи, здрави са, не са болни, добре са децата. Само ще ви помоля да отидем и при Светла, която всъщност подава вашия сигнал преди няколко дни. Тя го разказва историята в Фейсбук и така да стига до нас. Заповядайте навън. Вие сам ставате рано сутрин, водите децата на... На детската градина. Да. Опа. Водите ги на детската градина? Да, водя ги на детска градина сутрин. След обед отивам, взимам си ги децата. Чекай да махаме това. Взимам ги от детската градина. Трудно ли ги? Готвам ги. Справям се по принцип. Справям се с децата си. След като вече всъщност до нас вече е Светла, която е разказала вече вашата история, можете ли да ни кажете как, защо решите да му помогнете? Как стигнахте до него? Всъщност сигнала до мене стигна от Гърт и Ива, които живеят тук и познават Тошко и са му помагали, доколкото знам, а и той работи близо до тях. Те са идвали, видяли са какво е положението и затова се обърнаха към мене, знаеки, че аз съм администратор в тази група във Фейсбук, благотворителност за семейства в крайна нужда. И така всъщност написах поста и доста от съмишлениците в групата се отзоваха. Стартирали сте и благотворителна кампания? Да, стартирали сме благотворителна кампания. Вярвам, че ще събереме още средства и още неща от необходимост, които са необходими. Както мисля, че ще успеем да направим ремонт на помещенията вътре с група от наши съмишленици и да помогнем на Тошко, както и той ще участва, разбира се, за да може зимата да бъде изкарана в нормални условия. От какво имате най-много нужда? Разбрах, че вече са ви... Вчера или онзи ден са ви дали и печка на дърва? Да, има печка на дърва. Сега само трябва да изкараме луци от тук, от тази страна, отзад, да може да не опушим сградата тук на кметството. И дърва да си тако, не мога да си пава печките на децата, да ни е топличко. Имате ли нужда от дрехи и обувки за децата? Не, имат достатъчно, нямаме нужда. Нямаме нужда от дрехи и от обувки, имаме достатъчно. Трябва да ви дърва за огрев? Да, дърва само трябва да си набавим и
А с парите как се справя? С парите съм малко зле, но справям се. Отивам от време на време да бачкам, защото пък си грижа и за децата. Готва право, отивам до 2-3 часа нещо да работя там при моя шеф, къде съм при него. И така, малко съм зле с финансовото, но справям се. Добре. Как могат хората да се свържат и искат да помогнат на Тошко? Ами, могат да се свържат през нашата група или след как се ще дадем благотворително за семейства в крайна нужда. Ще дадем контактите на Тошко. Ние самите мислим да направим мислиме да направим сметка дарителска, която да е на негово име, където всеки, който иска, може да внесе. Имаме съмишленик от нашата група, който ще организира дървата. Даже сега трябва да се разбера с него как и кога да ги докараме. И общо взето е това. Благодаря. Всеки, който иска да помогне на Тошко и на неговите прекрасни 4 деца, може да ги намери в Facebook страницата на Благотворително за хора в крайна нужда. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стела. Ние разказваме тази история, за да покажем, че дори в трудни моменти, когато родители иска, може да се грижи за своите деца. Както видяхте, майката е напуснала семейството, но бащата продължава да се грижи за 4-те малки дечица, така че който иска и може, нека да помогне. А от днес пускат парното в София. Топлофикационното дружество взимат решението за пускането на отоплението в столицата заради ниските температури през нощта. Как да се подготвим за това, включително и радиаторите, разбира се. И сега ще разберем от Боряна Черганова. Здравей! Добро утро. Не само ниските температури през нощта, а и средносрочната прогноза в следващите дни е за не повече от 13-15 градуса максимум през деня. Това е поводът да започне да се пуска поетапно парното от днес в столицата. Подробностите за това как да подготвим радиаторите ще ни каже Елизабет Павлова. Добро утро. Добро утро. Да, какво се случва с нашите радиатори? Започваме от днес да получаваме топло. Да, топлофикация вече е напълно готова. От днес стартираме новия отоплителен сезон и общото включване, така че ако все още нашите потребители и зрителите на БНТ са вкъщи, нека да отворят незабавно вентилите на максимална степен. Ако те са на нула, нека да ги отворят до край, за да може тогава, когато нашите техници пуснат отоплението в съответната сграда, да не се образуват вътре така наречените въздушни възглавници и съответно отоплението да бъде добро и качествено, за да може цялата сграда да се затопли бързо. Какво означава да има въздушна възглавница? Какво ще причини тя, ако я има такава? Обикновено това е въздух, който остава в радиаторите. Тогава, когато вентила е затворен, съответно няма приток на топлоносител и тази въздушна възглавница остава вътре, този въздух. Тогава, когато вентила е отворен, съответно въздуха се изгонва от радиатора и съответно и качествено отоплението. Ако някой по някакъв повод е забравил или се окаже, че в апартамента или в сградата все още отоплението не е достатъчно или е некачествено, нека домоуправител или упълномощеното лице се свърже с обслужващия техник или да позвани в кол-центъра. След като приключим пускането на отоплението, незабавно ще реагираме на всички останали сигнали, там където е необходимо да окажем съдействие. Молбата ни и напомнянето към всички потребители в сградите, ако все още някъде има неприключен ремонт, нека да уведомят съседите и съответно домоуправителя и да посочат дата, когато да бъде пуснато отоплението в сградата. Също така, ако сградната инсталация не е запълнена, за нашите техници това ще означава, че някъде в сградата все още има ремонт. Следователно, тази сграда няма да бъде пусната, няма да има отопление. Така че молбата ни е, моля, нека да уведомят поне домоуправителя да знае, че има ремонт. Или ако трябва да се пусне на по-късна дата отоплението, нека домоуправителя да подаде заявление и да посочи на коя дата трябва да бъде пуснато отоплението в сградата. Разбира се, трябва да има и решение на етажната собственост. Част от детските градини вече е пуснато отоплението. Училищата също ще трябва да получат вече топлина. Уважаеми зрители, от днес започва поетапното пускане на парно в столицата. Всеки, който има радиатор, нека
нека да отвърти вентила, както се казва, на 5. Да, на максимална степен. На максимална степен, това е от тук. Добре, благодаря ти, Боряна. Кратко прекъсване. Веднага след това Костадин Ангелов, министър на здравеопазването. С него ще говорим на здравни теми. Останете с нас. Както вече разбрахте, от утре ще действат нови по-строги правила, свързани с ограничаването на разпространението на COVID-19. Заповедта на здравния министър касае училищата, нощните заведения и други. За това ще говорим и сега с министъра на здравеопазването, професор Костадин Ангелов. Добро утро, професор Ангелов. Добро утро на вас и на вашите зрители. Как сте, първо да ви попитаме, продължавате да сте под карантина? Да, продължавам да съм под карантина, така както са и всички контактни колеги. Всъщност, като казвам карантина, именно заради това шефа на РЗИ София подаде оставка заради неспазването на карантина на други власт имащи, по-скоро отмяната на такава. Това ли беше мотива му за подаване на оставка? Не. А какво? Мотивът за подадената оставка е личен и той ще остане такъв. Все пак няма ли да ни кажете защо? Защото в тази ситуация е доста сложно да няма шеф на РЗИ. В момента има шеф на РЗИ. Това е заместника на доктор Пенчев, доктор Маева. Той е временен. А кога ще има постоянен? Постоянен ще има, след като проведем конкурс. Тоест, какво време можем да го кажем? Ами, нека да се върна на работа в Министерство на здравеопазването. Това ще стане във вторник, доколкото ми е ясно, когато бъде махната карантината, и ще предприемем всички действия, за да бъде проведен конкурс. Ежедневно говоря с доктор Маева, ежедневно се чувам с колегите. Те са изключително натоварени, работят много в хода на тази здравна криза, световна здравна криза, така че аз нямам притеснения, че в момента РЗИ не работи или че има проблем в работата на РЗИ. Имаме огромно натоварване в момента. Но категорично казвате, че доктор Пенчев не е подал оставка заради карантината на премиера, на президента и на министри, така ли? Категорично го казвам, да. В пост във Фейсбук бяхте написали, че така или иначе правилата ще важат за всички, заповедта е еднаква за всички. Само че пък сега главният държавен здравен инспектор доктор Кунчев каза, че тази заповед ще се прецизира. Последно, какво ще се случи? Ами аз го казах много ясно и точно. Разбира се, Министерството на здравеопазването разпространи официална позиция. Правилата са еднакви за всички български граждани и ще си останат такива. Няма да се променя заповедта и няма да има привилегии за управляващите. Защото притеснението на доктор Кунчев са, че ако всички са под карантина, няма да има реално кой да взима решение и да управлява. Отново държа да подчертая, всички са равни пред закона. Добре, новите мерки, нека за тях да поговорим, защото те също предизвикаха различни дебати и коментари. Чухте обвиненията, че са закъснели. Закъснели ли са? Не бих казал, че са закъснели. Може би, ако гледаме отстрани ситуацията, вероятно изглежда така. Мерките, които наложихме с моя заповед от вчера, са резултат на вслушване в мнението на всички професионалисти, които са отговорни за вземането на това решение. Те са предложени от главния държавен здравен инспектор доцент Кунчев и в момента, в който са предложени, бяха въведени в действие. Наистина ли смятате, че след 14 дни ситуацията ще е различна и тогава тези мерки ще отпаднат? Защото такъв е срокът на действие в момента. Ние следим ситуацията всеки ден и ако тя се промени, сме готови както да отменим тези мерки, така и да разширим тези мерки в зависимост от ситуацията, като основната ни цел за въвеждането или отмяната на мерките са медицинската целесъобразност
И разбира се, числата, които следим, тези над 23 показатели, за които говорим постоянно на нашите брифинги в Министерството на здравеопазването. Професор Ангелов, ще се възползвам от това, което казвате, за да ви задам един зрителски въпрос на Владимир Христов, който е член на управителния съвет на Асоциацията на езиковите центрове в България. Той пише до нашия екип с въпрос: защо забранявате присъствените занятия в езикови центрове, образователни центрове, занимални и други организации от юридически и физически лица? Не разбираме, пише той, с какво ние, частните образователни институции, сме по-опасни от ресторанти, сладкарници и барове? С какво сме по-различни от образователните институции в сферата на държавното образование? Защото там се нарушава принципа, който сме възприели с Министерството на образованието за невзаимодействие между паралелките. Т.е. в тези институции се събират деца, които са части от различни паралелки, и по този начин, тогава, когато един от тях, едно дете от тях би могло да е положително, тогава това е среда, която благоприятства разпространяването на заболяването сред масови колективи, каквито са училищата. Тоест, въпреки че, както пише господина, се спазват всички мерки по едно дете начин, на голямо разстояние, това, че се събират от различни места деца от различни училища, е проблем. Ами, освен в тези занимални, както във всички училища, за които говорим, имаме, освен присъствената форма на обучение и децата в една класна стая, имаме и междучасия. В тези междучасия е много труден контрола, който да се осъществява върху тези ученици по отношение на тяхните контакти помежду им. Разбира се, най-хубавото нещо на детството е безгрижността и неспазването на правилата. Всички сме били деца, всички сме скачали безгрижно и разбира се, най-ценното на детството е неговата свобода. Не разбираме, че много трудно може това да бъде обяснено на децата и много трудно бихме ги накарали да спазват стриктно всички правила. Но трябва да говорим за тях, трябва да им ги обясняваме, защото залогът е много голям. Ние за това и го правим. Но какво следва от тук нататък? Ще затворите ли още, т.е. и други мерки предвиждате ли? Защото знаете и тази теза. При 7 души затвориха държавата, при над 2500 на ден не. Вижте, мерките са тези, които са разписани в моята заповед за 2 седмици напред. Те ще си останат такива. Следим каква е заболеваемостта, следим постъпващите в лечебни заведения, следим смъртността, следим броя на разболелите се медици в хода на 24 часа и още много други показатели. Следим свободните места в лечебните заведения по области, по общини, на териториалната цялост на цялата държава. И след това, когато тези показатели анализираме тяхната съвкупност, бихме могли да вземем допълнителни решения. За 2 седмици напред нямаме намерение да променяме мерките, а очакваме те да дадат резултат такъв, какъвто всички искаме да има. Тогава, като казвате всичко това, кога ще достигнем този момент, в който ще кажете, че сме абсолютно в пика, че нещата могат да излязат извън контрол? Видяхме вчера лекари пред болничните заведения да призовава за спазване на мерките. На кого са ядосаните? На обществото, което не се пази достатъчно, или на вас, политиците, които не взимате, ако не взимате адекватни мерки? Ние сме в постоянен контакт с всички директори на лечебни заведения, наши колеги. Постоянно правим срещи, както присъствени, така и онлайн връзка с всички лечебни заведения. Колегите са изключително притеснени от неспазването на мерките от българските граждани. Много е важно всички български граждани да разберат, че тези мерки не преследват целенасочено лимитиране на свободата на всеки един човек. Те преследват чисто медицински цели. Тяхната цел, първата им цел е да намалят заболеваемостта на българските граждани, за да могат да гарантират бъдещето, ако щете, на нацията. И втората цел е да намалят натиска върху здравната система. Да, професор Ангелов, само че другата това гледна точка е, че трябва да има и контрол. Аз за това питах, да, лекарите казват, пазете се, спазвайте мерките, но не казват ли на държавата и на институциите, вие не контролирате, не въвеждате на време тези мерки?
От самото начало на епидемията твърдя, че тази битка може да бъде спечелена с разум, с дисциплина и с интелект. Много трудно може да бъде спечелена с масов контрол. Няма как да сложим контролер на всеки български граждан. Ако българските граждани не вярват в тези мерки, то тогава нещата няма да вървят на добре. Нека всеки човек да прави нещата разумно и с интелект, за да можем наистина да постигнем резултата, който търсим. Подготвихте ли системата, защото всички очаквахме, че сега ще са тежките месеци? Подготвихте ли здравната система, лекарите, медицински персонал, така че да се справи с тази трудност? Говорихме за алгоритъма на лечение, за пътя, по който трябва да мине един пациент. Всичко това ясно ли е? По-добре подготвени ли сме? Да, по-добре подготвени сме. Е основният проблем, за който винаги сме говорили, са хората, умората на лекарите и увеличаващият се натиск върху здравната система. Нека да бъдем реалисти. Тази система като брой легла, като апаратура, като медикаменти е подготвена. Тази система обаче няма да издържи на натиска, ако той продължава да се увеличава. Ако имаме много повиквания за линейки, ако имаме много постъпващи граждани в лечебните заведения, така че нашите сили са лимитирани. За да получи един човек, качествена, навременна и много бърза медицинска помощ, ефективна медицинска помощ, то трябва хората, които я оказват, да работят спокойно, да работят в нормална среда, а не под натиск. Професор Ангелов, ако все още бяхте директор на Александровска болница, какво бихте поискали от здравния министър в тази една ситуация? Това, което правя аз в момента. Ние преди тези мерки да бъдат въведени, проведох разговор с директорите на големите софийски болници, в това число ВМА, Пирогов, Александровска, Света Анна, Токуда, София Мед. Заедно с тях стигнахме до решението, което беше взето и което беше отразено в моите заповеди. По този начин ние ще намалим натиска върху здравната система по един или по друг начин. Именно това преследваме. Това поискаха колегите, това направих. До година ще има повече пари за здравеопазване. Ще го усетят ли това лекарите, медицинските сестри, всички в здравната система, като увеличение на заплати, като допълнително материално стимулиране и така нататък? Категорично това са приоритетите, които сме заложили в бюджет 2021. А именно увеличаване на всички приходи, които да получат лекарите и сестрите под формата на бюджети в лечебните заведения. Всички онези разходи, които бяха направени, увеличения с корекциите на цените на клиничните пътеки от 1 август 2020 година, увеличенията на средствата, които получиха болниците от 1 август по методики на Министерството на здравеопазването, тези пари са осигурени и за 2021 година. Размера е почти половин милиард лева, около 460 милиона. Разбира се, ако ме попитате дали са достатъчни, аз като здравен министър винаги ще защитавам тезата, че са необходими още повече средства, но такива са възможности на държавата към момента. Да, ние след малко ще говорим още за това. Само последен въпрос на наш зрител за предписанията на РЗИ, които се бавят и работодателите не вярват, че техен служител е под карантина. Какво прави служителя в тази ситуация? Много имаме свързани с РЗИ, между другото. Затова и започнах така разговор в началото. Трябва ли се подобри работата в РЗИ-тата в тази ситуация, особено в София? Не само в София, в много РЗИ-та в страната колегите имат нужда от помощ. Търсим доброволци, търсим алтернативни начини за връчване на предписанията. Ще ви дам само един пример в София. Последно изречение, моля ви. Ще... В София от 31 служители, 28 от тях бяха изведени от системата поради различни здравословни причини. Трима човека трябваше да напишат над 2000 предписания и да ги връчат едновременно. Това е физически невъзможно. Имаме нужда от помощ, имаме нужда от доброволци. Командироваме служители от районните здравноосигурителни каси, които да помагат
Работим да. Съвместно. Цялата здравна система е мобилизирана. Благодаря ви много за това включване в сутрешния блок. Професор Ангелов, когато ви мине карантината, ви кани тук в студиото, за да продължим разговора. На много въпроси ни остана време да отговорим, така че заповядайте, ще се радвам да се видим и тук. И продължаваме сега разговора за изпитанието пред медиците сега и за проблемите в здравната система, които ги знаем от години, но сега като че ли ги видяхме и наяве. Тук е вече Милка Василева, председател на Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи. Заедно изгледахме и вие чухте това, което каза и здравния министър. Удовлетворява ли ви този отговор? В крайна сметка се очаква, че все пак ще стигнете повече пари до самите медици. Това като обещание ни удовлетворява, но през годините ние много сме го слушали. И всъщност много малко неща са направени, така че заплатите да бъдат достойни, да бъдат мотивирани колегите да останат в България и да работят. Надявам се да бъдат изпълнени обещанията, да бъдат разпределени средствата правилно, да се спазват стандарти за определение на нашите заплати и наистина следващата година да бъде по-добра поне в материално отношение за колегите. Ние знаем, имаше и протести на медицински сестри на тази тема. Защо според вас тогава, като че ли дори обществото не застана толкова силно за тези искания, а сега виждаме, че ние самите казваме няма кой да ни лекува? В продължение на повече от 20 години ние обясняваме на това общество, че върху нашия гръб на професионалистите по здравни грижи бяха направени необмислени реформи. Още в 2000-та година, когато беше на практика ликвидирана извънболничната помощ, много колеги останаха без работа. В същото време колеги бяха съкратени от болниците. Разбира се, те трябваше да намерят своя път. А западният свят е гладен за медицински сестри. И не напразно Световната здравна организация, Световната медицинска асамблея, Международния съвет на сестрите, Европейската федерация на сестрите обявиха 2020 година за година на сестрата и акушерката. Това е признание за важността на нашите професии. За съжаление обаче, българските управляващи в продължение на 20 години не можаха да разберат, че без нас здравеопазване не може да има. И в момента здравеопазната система е пред колапс поради липса основно на медицински сестри, акушерки, лаборанти, фелшери и така нататък. Колко е голям проблем в момента? Можем да го обследим. Огромен е проблема. Аз непрекъснато казвам, че минимум 30 000 сестри липсват в системата, което е огромен проблем. И затова казваме колегите, които в момента работят не само в COVID и инфекциозните отделения, в цялата здравна система, са на ръба на своите сили и физическо оцеляване. Защото обикновено една сестра, акушерка и така нататък работят минимум на две места, за да могат да функционират настоящите 360 и няколко болници. Сега се обръщат и към тези, които все още учат и не са завършили своето образование. Адекватно ли да се смятат, че те са достатъчно подготвени, за да влязат в тази битка? Не, категорично не са подготвени. И ние сме гневни и обидени от изказването на професор Начев, че за две седмици е възможно да бъдат подготвени хора, независимо, че това са студенти по медицина или по здравни грижи, които да заемат изцяло място на медицинската сестра. Световната общност е решила и е доказала, че образованието трябва да е висше на образователно-квалификационна степен бакалавър, за да могат сестрите и акушерките да оказват наистина качествени здравни грижи. Те са част от медицинския екип и са равнопоставени партньори на лекарите. За съжаление, в България това все още не се разбира в пълния му обем и ние се опитваме да убедим хората, че наистина трябва да сме достатъчно обучени като основно образование, трябва след това да имаме продължаващо обучение, за да можем да бъдем непрекъснато в час с новостите в медицината. Не напразно има толкова заразени колеги, защото особено в първите месеци използването на личните предпазни средства не беше станало навик. А сега? Сега вече хората са в голяма степен обучени, но за това е необходимо време. И не може да си обучен само да си сложиш личните предпазни средства, а да нямаш базовото образование, което да ти дава едно спокойствие и сигурност, че ти правиш това, което трябва в най-добър и най-голям обем за болния. Като казвате всичко това и се обръщаме към студентите, които учат все още по тази специалност, тя представлява ли интерес? Защото помни, имаше години на голяма конкуренция. Категорично не. Годините на голяма конкуренция бяха преди повече от 30 години. В следващите години, благодарение на всичко това, което казах, ниски заплати, лошо отношение и на обществото, и до някъде и на лекарите към нашата професия,
липсва мотивация на хората да се обучават за сестри-акушерки. Но в същото време университетите провеждат едно изключително качествено обучение. И то се цени изключително много в западния свят. И като казвате пък това за западния свят, немалко държави отправиха и призив към своите медицински специалисти в други страни да се върнат в тази криза и да помагат. Ние направихме ли това през изминалите месеци? Успяхме ли да ги привлечем? Никой ли не се върна? Никой не се върна, защото заплатите там растат. Заплащането на дежурствата, които са и там вече извънредни, са изключително високи. В България се правят, особено в някои болници, повишаване на заплащането. Тези 1000 лева, които се дават за първа линия, ние продължаваме да протестираме, че първа линия не е определена правилно. Всички медицински лица в момента са на първа линия, защото се срещат с неизвестното заболяване на всеки един пациент. Получават ли медицинските сестри тези средства? На повечето места тези средства се получават. Разбира се, има и субективно отношение някъде. Там, където имаме сигнали, ние информираме и министъра, и съответните власти по региони. Но трябваше заплатите да бъдат драстично вдигнати, като израз на отношението на държавата към нашата професия. И ако заплатите наистина постигнат едни добри размери, но добри размери не са 900 лева, които са и сега по колективен трудов договор. Трябва да има едно сериозно заплащане. Ние винаги сме казвали, че стартовата заплата трябва да бъде минимум 3 минимални. Но в условията на COVID трябва да бъде значително повече, ако искаме колеги, които вече са с богат опит в западния свят, да се върнат в България. Това, което казвате, е хубаво да преминем и на практика да видим как стоят нещата. Благодаря ви за този анализ, който направихте, защото наистина, например, в Пловдив, липсата на лекари и сестри в болниците принуди управителя на общинската болница Свети Мина, професор Петър Петров, да се включи доброволно в дежурствата на COVID-отделението. Златин Бояджиев сега с подробностите. Включваме. Здравей! Здравейте от Пловдив. Професор Петър Петров вече работи в COVID-отделението. Защо сте стигна до тук и каква е липсата на кадри, лекари и медицински сестри? Сега ще го попитаме лично него. Да кажете, професор Петров, отправихте призив по социалните мрежи и по други източници, за да дойдат ваши колеги да работят. Защо не идват? Да, благодаря за въпроса, благодаря за това, че ми давате възможност да се стигна до по-голям брой колеги. Проблемът започна от там, че 50% или двама от четиримата ни лекари, работещи в отделението, излезнаха положителни и са извън строя. И всячески се опитваме да намерим нови колеги и някой, който да работи в отделението. Отделно, другия проблем, за да влезна в отделението, е, че координацията между самите лекари и не само лекари, сестри, помощен състав, не е на доброто ниво, тъй като по-голямата част от тях не работят само в отделението, работят и в другите отделения и попълват на парче празните части от графика. Момент. Добре, да попитам, колко сестри ви трябват и за COVID-отделението, освен лекарите? 6 сестри и 3 лекари биха обезпечили, дори 4 лекари биха обезпечили на 100% работа, така че да не се налага да надработват извънредно колегите, които са в момента. Колко души в момента имате в отделението с COVID? В момента имаме 12 пациенти, вчера бяха 18, изписахме 8 и приехме 2. Тоест имате свободни места? Да, но такива са последните указания на областния кризисен щаб, да прецизираме много приема на случаите. Тоест, ако човека състоянието му позволява да се лекува у дома, да му изпишем лечение и да го насочим към домашно лечение, за да не товарим системата допълнително. И последно да попитам, какво ще призовете колегите, специализантите, медицинските специалисти? Би ги призовал, който има възможност и желание да подаде ръка, да дойде. Не говорим за пълен график, за 8 часов работен ден. Дори няколко дежурства да дадат, ще ни бъде от изключителна полза. А вие сега как съвместявате тази дейност? Трябва да управлявате болницата, финансови и други потоци. Ето, гледам и днес ще ви ремонтират парното.
Да, безспорно не мога да зарежа работата си на управител, която пък е, мисля, че е и по-важна за болницата от това да помагам в COVID-отделението, но се опитвам свободното. Липсата, то няма свободно време, но всеки един момент, който има възможност да бъда в отделението и да оказвам помощ на колегите. За сега това от Пловдив, от Свети Мина очакват лекари, които да дойдат да помогнат за лекуването на болните от COVID. Благодаря ти, Златин. Сега новините в 8. Веднага след това ще говорим за заведенията, които остават затворени за 14 дни. Какъв е спасителният план за служителите в нощните заведения? Какво обсъди браншът на спешна среща и какви са исканията им? Управленски решения по време на криза. Между отговорността и баланса в бюджета за до година. Готови ли са студентите по медицина да се включат в битката срещу заразата? Наживо от Медицинския университет в София. Както вече разбрахте и коментирахме преди малко, новите мерки за ограничаване на разпространението на COVID-19 се влизат в сила от утре с заповед на министъра на здравеопазването. И ако до сега нощните заведения бяха затворени само в някои градове и то на базата на заповед на кметовете, то вече това важи за цялата страна за срок от 14 дни. Та всичко това сега ще коментираме с Ричард Алибегов. Между другото, преди дни коментирахме вече едното нещо, сега вече и другото, защото нещата се променят със всеки изминал ден. Динамична обстановка. Та изненадва ли ви сега това решение, че вече важи за цялата страна ограничението за нощните заведения? Не. Това се очакваше, разбира се. Искам да направя едно пояснение. Днеска сутрин, четейки социалните мрежи, всъщност виждам, че не е станало много ясно какво точно сме поискали. Какво поискахте? Именно, разбирайки каква е ситуацията, ние нямаме на този етап абсолютно никакви икономически искания за нашия бранш. Това, което ние имаме като искане обаче, е да се поемат 80% от заплатата по трудов договор на служителите в затворения сектор, които няма как да упражняват професията си. И тук идеята е директно тази заплата да бъде преведена по техните сметки. За тези 14 дни обаче, нали така, ще бъде по някакъв начин съотнесено? Аз честно да казвам, никой в нашия бранш не вярва на 14 дни. Ние сме сигурни, че това ще продължи по-дълго, но нека не бъдем песимисти. Следващата ни среща ще бъде на 5 ноември. Това е 3 дни преди да изтече срока, за да видим каква е ситуацията тогава и ще излезем с новия становище. Но това искане за 80% от заплата да бъде изплатена директно на служителите е извън мярката 60/40, която продължава да действа, нали така? Това е извън мярката на 60/40 и това е само за служителите, които им е забранено да работят в момента. Само по мярката 60/40 си работи и си действа за всички други сектори, както и за нашия, който е работещ в момента. Само по този начин ли няма да последват сега уволнения на служителите, ако се поеме този разход за заплати? Еми, това е единственият начин, по който ние може да запазим служителите си, тъй като, пак казвам, ясно е, че не говорим за 14 дни тук. Смятате, това може да мине месец, два, три, може да мине цялата зима. За колко служители говорим? Колко хора са засегнати от това решение в момента? Това трябва да се направи изчисления днеска. Ако стане така, че всички заведения няма да работят в цялата страна, както става ясно сега, към служителите в заведенията трябва да прибавим охранителни фирми, трябва да прибавите почистващи фирми. Там има изпълнители, артисти, диджеи, осветители. Това е една огромна индустрия, свързана цялата с нощния живот. И ще се направят изчисления днеска и ще входираме в Министерството на труда и здравната политика нашите искания. Говорихте ли вече с социалния министър на тази тема? Имахте ли среща? Ще имаме днес, най-вероятно. Защо само нощните заведения, нощните клубове бяха затворени според вас? Аз предполагам, че се следва някаква тенденция в Европа, тъй като Рези излезе с статистика преди 2 дни, че сме на 10-то място заведенията по огнища за зараза или по места за зараза. Че около 40% от хората, които имат коронавирус, са били в нощни заведения. Това е един професор, който го... Професор Ива Христова. Да, точно така. След това Рези излезе с статистика всъщност, че в България сме на 10-то място. Преди нас има цехове, фабрики, офиси и какво ли не. Огнища в заведения, установени в България, няма. Аз предполагам, че следваме европейска практика, която се доказа, че в последните 3 седмици няма никакъв здравен ефект. В Европа са затворени всички нощни заведения, много отдавна, от 3 седмици. Ресторанти и кафенета са ограничени до 21 до 22 часа.
и в някои страни въобще не работят, а цифрите си върват горе. Може би гледаме в грешната посока. Защо да е грешна посоката? След като има такова струпване на хората и по този начин се разпространява вирус. А казвам, защото няма доказателства за това нещо. На този етап няма огнище в заведение. Ние болни бармани и сервитьори нямаме. То е много трудно да се докаже, защото ти вечерта си бил на дискотека, през деня си бил на друго място. Много трудно да се докаже, няма как да оставиш за без доказателства 100 000 души на улицата. Не е ли достатъчно доказателство, че по този начин се разпространява вируса? А когато оставиш 100 000 души на улицата, трябва да поемеш техните заплати, за да не останат те ептеми извън всичко. Просто господин Алибегов, дори и здравния министър написа вчера, че вече говорим за дифузно разпространение на коронавируса. Тоест, тук за огнища, определени места, много трудно това, можем което искам да кажа, че, пак казвам, 3 седмици в Европа нашия сектор е затворен, а здравен ефект няма. Сега ще видим как ще е в България. Предполагаме, че се случи абсолютно също тук. Ние ви видяхме панаир в Сливен, видяхме на стадион Васил Левски 15 000 души. Вече и за спортните съоръжения има ограничения. Да, те са от миналата седмица. Видяхме вчера шоу в Арена Ахмец. Ще видим и днеска шоу в Арена Ахмец. Това са толкова хиляди души, които... Този път попитаха ли ви, когато взимаха тези мерки? Казахте, че настоявате за консултации предварителни. И видяхте как се развиха нещата. В четвъртък имахме среща с здравния министър, уговорихме мерки на 50% капацитет. Вчерашната ни среща на бранша всъщност трябваше да е за нови мерки, които да вкараме в още по-голяма рестрикция клубовете, но да работят. Щяхме да сложим и маски на персонал, на посетителите вътре. Имахме идея за намаляване на децибели. Но в събота кмета на София излезе и издаде друга заповед. Вие смятате ли, че спазват наистина всички мерки? Защото сега говорим за нощните заведения, но аз за това ви попитах, продължава да работят ресторанти, барове, кафенета и прочие. Само ресторанти и кафенета. Баровете са затворени също. В ресторантите има абсолютно голяма дистанция. Сега с тази дистанция, тя според нас е излишно голяма, но ще я вкараме и нея. От 1,50 м, 100 от 100. Ограничение на маса, колко хора да бъдат? Да, те до сега бяха 4, сега станаха 6, малко не стана ясно. Компромиси допускате ли? Стараеме се да не допускаме. Но и тук трябва апел и към клиентите, защото клиентите също са доста недисциплинирани. И знайки, че до сега беше 4 човека, сега е 6, хората масово, петък и събота идват 10 човека, 12 човека, 15 човека. Връщате ли ги? Не ги връщаме. Караме ги да сядат различни маси, но хората се сърдат. Караме ги сега през състояние на маса 1,50 м и хората са. Ние сме излезли заедно, ние работиме заедно цял ден. Да, те това изказват като аргументи, така ли? От семейство са и прочие. Не са 15 души от едно семейство, но стараеме се да спазваме мерките в ресторантите. Аз мисля, че с ресторантите въобще няма драма. В крайна сметка, ако можем и икономически малко да погледнем към този проблем, големи фалити очаквате или много фалити очаквате ли? Вижте, ние с намалянето на ДДС на 1 юли, автоматично вдигнахме минималния осигурителен праг в нашия бранш на 800 лева. И го дигнахме точно с цел, за да може да осигурим хората. Ако някога се случи такова нещо, пак не мислихме, че ще е толкова скоро, за съжаление. Очакваме много фалити, специално сега. Ако останат ресторантите в този си вариант, също ще има фалитите, като обществото е наплашено много. Вие може да се разходите вечер по най-голямата улица в София. Видите за какво става дума. Почти няма никакви хора. А що касае нощните заведения, всичко извън 30-я ден ще доведе до фалит сигурно на повече от половина. В крайна сметка наближават празници. Ние с вас сме говорили преди това. Възможно ли някакво планиране на резервации и прочие? Или хората, както казвате, вече изобщо не искат дори и да чуят за подобно нещо? То и двете. Първо, ние няма как да планираме, защото пак ви казвам, не говориме за 14 дни в никакъв случай. Аз разбирам, че трябва да се каже кратък срок, за да няма паника в обществото, но ние знаем за нас и че това няма да се случи. Така че по планиране на каквито и да било празници, ето сега имаше огромно планиране за Хелоуин. Доколкото знам, 80% от заведенията следващите 5 дена ще връщат само пари на хората от коверта. Протести очакваме ли от вас? От ваша очакваме страна? Разговори първо. Кога ще искате икономически да ви се помогне? Защото казвате, че сега не е това. Нека видим ли ще продължи след 14-я ден. Добре, благодаря ви. Каним ви отново, за да проследим този сюжет, защото той е важен за немалко хора. Сега обаче за управлението на кризата и управлението по време на криза. Продължаваме този разговор, обаче от неговия политически коментар и анализ с Стойчо Стойчев и Страхил Делийски. Здравейте, добро утро. Добро утро. Кой управлява държавата сега? На автопилот ли сме? Имате ли такова усещане? До голяма степен в България по традиция, когато има протести,
администрацията е блокирана. На практика никой не иска да взима решение, никой не иска да носи отговорност. За политическото ръководство да не говорим. Автопилот не бих казал, защото в България такова понятие според мен не съществува, тъй като без някой действително да движи нещата, ние като че ли ще катастрофираме. Тъй като като общество нямаме дисциплина като цяло да всеки да си изпълнява задълженията, без да има някакъв вид надзор. Затова автопилот не е, но бих казал блокирана държава, парализирано управление до голяма степен заради протестите. А заради COVID? Ами, между другото, не се взеха през лятото адекватни мерки, когато другите държави се подготвяха да посрещнат тази криза по подобаващ начин. Ние изгубихме много време в това да се занимаваме с действително неща, които биха могли да изчакат пандемията, така, така да кажа. Със сигурност концепцията, която ни се предлага, ако въобще можем да я наречем концепция за управление на епидемията от типа носете маски и се молете, да, носете маски и палете свещички, не е нещо, което може да се нарече смислено управленско решение. Тук има огромен дефицит на сполучливи съобщения, на сполучливи управленски съобщения. А сега, каква е причината, аз трудно мога да кажа, но със сигурност една от причините, тя не е една, една от причините е, че говорителите, от които трябва да очакваме управленски послания, са в ситуация, в която сякаш си дават сметка, че каквото и да кажат, то ще бъде посрещнато на нож от една или друга социална група. Достигнахме онази точка, в която не просто трудно се управлява, а изобщо трудно се говори на всички, защото настроенията са поляризирани, изострени са отношенията както между различните социални общности, така и между голяма част от гражданите и властта. Със сигурност има нужда от по-последователна кризисна комуникация, защото каквото и да си говорим, дали става въпрос за някакъв тип управленска криза или за нещо друго, със сигурност става въпрос за криза на доверието между тези, които управляват и тези, които трябва да случват нещата, а това минава през смислена комуникация. Защо обаче това се случва при положение, че сега, например, управляващите, като говорим за комуникация, казват, даваме пари за този сектор, помагаме на тези засегнати, имаме такъв бюджет, който наричат антикризисен, такъв ли е? Както и колегата Делийски каза, ние вече имаме конфликт между общности в нашето общество, не просто между политици или между политици и граждани. А когато стане дума вече за такъв тип противопоставяне на различни слоеве, ако искате, или друг вид групи, тогава нещата стават много по-дълбоки. И на практика всякакви правителствени политики в такава среда отново стават жертва на поляризацията. Едни ще кажат, това са супер мерки, чудесно, браво, други ще кажат глупости, как може да харчите пари сега по време на криза. Нека кажем, президента вчера каза, разорява с бюджет без цели, но с огромни разходи, купува си премиера, каза, т.е. спокойствие, власт, заробва едните поколения. Разбира се, ако преди мерките ще видите, че пак, ако не президента, то госпожа Нинова е казала, че пък правителството нищо не дава, нали? Докато западните държави дават на хората пари, нашето правителство се стиска парите, нищо не дава. Опозицията или, ако искате, опозиционерите никога няма да бъдат доволни. Тя дефиниция, те трябва да критикуват. В това няма нищо лошо. Въпросът е ние като общество да не гледаме, как да кажа, на тези послания като от крайна инстанция идващи, а по-скоро да разсъждаваме. Ясно е, че президента ще критикува управлението в момента, те са в конфликт. Ясно е, че пък управлението ще предлага различни неща. Не е задължително единия да е винаги прав, другия да е винаги да греши. Възможно е истината да е по средата. Аз смятам, че тя е действително по средата. В България каквито и мерки да бъдат насочени към директно раздаване на хората на пари под някаква форма, дали било чрез компенсации, помощи, увеличение на пенсии, заплати, до голяма част от тези пари изтичат към веригите за бързооборотни стоки и оттам в чужбина. Това не генерира допълнително икономическо, ако искате, съживяване. Обаче пък от друга страна се стимулира по този начин икономическа активност и запазване на работни места. Това също е голям фактор, който трябва да бъде отчитан. Затова пак казвам, добри, лоши, това са мерките. Ясно е, че има задлъжнялост в глобален мащаб, световен мащаб ще има задлъжнялост. Въпрос е, разбира се, тя да бъде умерена. И аз смятам, че в България тя е умерена, защото ние така или иначе към момента се справяме много добре с бюджетните дисциплини.
годините назад не бяха ли критикувани ГЕРБ точно за това, че не обръща достатъчно на социалната политика, не увеличават определени плащания, а пък сега имаме един по-социален бюджет. Точно това ще я да кажа. Може би е необходим малко по-голям... Защо БСП са пак против? Ще ставим въпрос за БСП. Може би е необходим малко по-голям контекст. Когато дойде 2008 тежката финансово-икономическа криза, тогава реакцията на правителството каква беше? Ограничаваме публичните разходи, така наречени политики на аустеритет, стягане на коланите и така нататък. Видя се и на теория, и на практика, че този тип интервенция или липса на интервенция от страна на правителствата не доведе до нищо добро и много бързо определени правителства в Европа започнаха лек стъпка по стъпка да увеличават публичните си разходи за сметка на дефицити и задлъжнялост. Но по някакъв начин живнаха съответните икономики. Ние бяхме хиперотличници, по-католици от папата, които до последно държахме на вече отречените политики на стягане на коланите. Тоест сега сме по-добре в тази ситуация. Сега вече е ясно, че понеже и бизнесът е затруднен, някой трябва да инвестира в икономиката и държавите започнаха да харчат. Ние като че ли влязохме, макар и малко късно, в тази обща идея за по-големи публични разходи, за отваряне на дефицити. Само, че вижте каква е оферта на правителството. Това ще стане. Едната мярка е до март, другата е само за следващата година. Нямаме ясно послание, че имаме стратегическа визия за друг тип финансово-икономическа политика от страна на държавата. Първо. Второ, да, имаме някакъв тип социализация, социалност в разходната част, но приходната сякаш оставаме. Сега трябва да кажеш, увеличените разходи би трябвало да се компенсират с някакъв тип данъчни реформи и така нататък, но това е трудно на Борисов да го каже. Има някаква форма на последователност всички да са добре и тези, които ще получават директни плащания да се чувстват окей, бизнесът, от който пък трябва да вземе повече пари за тези директни плащания и той да се чувства добре. В същото време, забележете, допълнително брутално противоречие. В същото време днес или утре ще се гласува в парламента, прието вече в Комисията по труд и социална политика, решение за увеличаване двойно на регламентирания извънреден труд. От 150 на 300 часа. Това са на практика работния ден може да стане 9 часа. Ти казваш, нали, ние се грижим социално, в същото време правиш едно решение за промяна на кодекс на труда, което изцяло в ущърб на работниците. Само да довърши. Всичко това аз го интерпретирам именно от гледна точка на опитите да се угоди на всички по едно и също време в ситуация, в която сме в навечерието на избори и управляващите се опитват да правят мостове с различните социални групи, които пък между тях, както вече казахме, има големи пропасти. А не става ли факт и това, че просто управляващи правителство, премиер и президент на различни нива и на различни полета просто за пореден път имат противоречие? Поле COVID-19, карантина, поле бюджет, поле протести. Изостряне междуличностно и нищо повече. Отдавна е преминала, според мен, връхната точка на това изостряне. То по-остро от това не може да става и говоря горе-долу от лятото насам. Тук, освен да се сбият физически, нали, не виждам какво могат да направят. Те си казаха много, особено от страна на президента, тежки думи. Нали? Той използва квалификации като мутри, така насетне. Ответна реакция не чухме, но по същество виждаме, че са остри отношенията, изключително конфронтационни. И за съжаление, каквато и тема да се появи на дневен ред, тя се експлоатира през тази призма. Президента направи ли някакъв гаф, той веднага се екстраполира, обяснява се как е супер некадърен за тази длъжност, по-добре да си ходи. Съответно, всякаква политика на правителството се представя пред нейната негативна светлина от президента и президентската администрация. Аз не случайно съм казал, че президентството в момента като някаква черна радиостанция функционира. Нали? То всяка новина пречупва изважда такъв акцент, който да я представи като устаряла, неефективна, угнетяваща, ужасна. Изобщо и медиите следват като че ли този ход, не като че ли ами със сигурност. И човек като слуша, ако слуша само едните и гледа само едните медии, ще си представя една България, другите представят съвсем по различен начин страната. Тоест, това имаш право на избор. Точно така. Обаче има хора, които зоната им на комфорт се свежда до един канал и не обичат да гледат 3-4 едновременно. И това е най-лошото в случая, защото това всъщност води до социалното
работа, ако искате противопоставяне, защото действително има хора, за които обективните новини са по един начин представени, за други по друг начин. Те акцентите ги взимат за новини, ако щете, и съответно формират мнение, което е абсолютно поляризирано. Добре, а когато останат на полето радикално мислещите хора, тогава умерените просто се изнасят, защото ситуацията става изключително неприятна за тях. И когато започнат да липсват умерените гласове, тогава ставаме жертва на радикализация. Сам казахте, че някакси този сюжет, министър-председател, президент, не е ново нещо. Изострянето не е от вчера. Но тогава откъде се появи пък онзи тон между президента и лидера на БСП, Корнелия Нинова, или това беше една изкуствено създадена конфронтация? Напротив, конфронтацията там е съдържателна, тя е обоснована и беше въпрос на време да се случи, защото президентът има нескрити амбиции да участва в партийната политика с проект, който е различен от този на Социалистическата партия, което пък де-факто ги поставя в пряк сблъсък, защото популярността на президента, той може да събира всякакви широки периферии, но основната част от електоралното ядро, което би подкрепило негов партиен проект, от каквато и да било форма, дали той формално се ангажира в него или не, това е друг въпрос, идва от електората на БСП. Господин Делийски, вчера чухме в едно телевизионно интервю на Корнелия Нинова, каза, че не е даже сигурно, че пак ще подкрепят Радев за втори мандат. Струва ми се, че от доста време БСП се занимават с всичко друго, но не и с това, което трябва да занимава една политическа партия. Особено опозиционно, особено в контекст, в която управляващите са в постоянен режим на спадащо доверие. Виждаме, че колегите социолози, техните данни показват, че въпреки задълбочаващата се ерозия в ГЕРБ, Социалистическата партия не генерира допълнителна подкрепа. Защо го казвам? Защото и в контекста на въпроса ви за бюджет. Представете си, че последните 2-3 години Социалистическата партия, вместо да се занимава с вътрешните си работи, да занимава публиката с вътрешните си работи, беше излязла с една смислена, стройна, стратегическа концепция за развитието на икономиката, на публичните финанси, за преразпределителната роля на държавата и беше убедила обществото в това, че има идея как ще управлява, по какъв начин. И така нататък. В тази ситуация в момента, тогава, вместо да се търси конфликти с президента, госпожа Нинова можеше да излезе и да каже, видяхте ли, ние дори като опозиция, благодарение на последователната ни ясна стратегия и политика, успяхме да убедим правителството, че са необходими повече разходи и така нататък. Сега, защо не се случи това? Сега им остава само да кажат, харчите са предизборно. Да, харчи са предизборно, всеки го е правил, всеки ще го прави, но какво от това? Нали? В този смисъл БСП и ръководство на БСП са длъжници на голяма част от обществото, което очаква не просто разговор за властта, а очаква разговор за бъдещето на България, за алтернативен тип управление, а не просто за други субекти на власт. БСП има дори такива съвети по министерства. Частично не е прав Страхил, защото всъщност БСП излязоха с визия за България. Но дори заглавието беше заимствано от визия за София, защото визия за София се появи първо като документ, след което изведнъж визия за България откраднаха го, може би, от... Ето визии и стратегии през годините доста. Това беше един... Има доста, но визия за България не беше този документ, който ти имаш предвид, съдържателен, смислен, стратегически документ. Там имаше... Беше по-скоро илюзия или внушение, че има такъв. Беше представен напред-назад като един пиар-ход, след което акцента веднага се премести от него върху избора на председател и драмите с вътрешната опозиция. Документът беше, нали, противоречив някъде, но вътре имаше и смислени неща, но той беше. Програмен тип документ, който обаче не се разви на равнището на секторни публични политики, чрез които БСП да каже, ето, ние искаме да достигнем това ниво в нашата визия и ще го направим с този тип публична политика. Това увисна. И на БСП и му стана само вътрешния разговор. Просто не успяха да извадат комуникацията извън себе си. Нека да ни остане малко време да поговорим за това, което се случва в дясно. Сега, отровното трио направи опит за среща с партиите, които в момента са и част от участващите на протестите. На поканата откликнаха Майя Манолова, Има такъв народ. Демократична България, не, поне това знаем, защото срещата не беше публична, да кажем. Защо ги нямаше Демократична България?
Защо го нямаше Цветан Цветанов, не беше поканен? Първо, нека да уточним, че топ десни на протеста като че ли няма. Аз поне не съм видял някой, който да каже, че споделя десни ценности, строго специфично. Е, Демократична България какви са? Демократична България са по-скоро либерална платформа. Значи, те подкрепят примерно политики, които са абсолютно извън спектъра на дясното. И това е от доста време насам. Както Да, България съществува, всъщност се води дебата дали тя е в дясно, дали не е и така насетне. Цветан Цветанов, разбира се, трудно би могъл да се появи на протеста, просто защото все пак колкото и да ни е къса паметта, той е участник от това управление сега. Не може да го разкачиме автоматично, защото бил напуснал ГЕРБ, бил се направил партия, ни изведнъж да го разкачиме за всичките години, в които той е бил сподвижник на Бойко Борисов, номер 2 в ГЕРБ, дали номер 1 в някакъв момент не е бил, не е ясно. Поне формално беше председател на партията. Изведнъж се появи на протеста. Едно, че според мен той не би отишъл, защото това би било голям така предателски акт, ако искате, чак пък така степен на завера, не вярвам да направят. Второ, протестиращите не биха го приели. Поне аз така си мисля безкритично. Защото пък ако отиде и го харесат всичките там на площада, както се казва, с овации бъде приет, тогава пък съвсем ще се усъмним ние като общество в намеренията на протеста, защото не може да си всеяден. Все пак трябва да има някаква граница, отвъд която да не се преминава. Има ли някакво обединение в дясно, включително с този опит, да бъдат и алтернатива? Такива неща сме гледали последните 20-ти на години в рамките на всеки изборен цикъл. Нова дясна формация, обединение в дясно са два паралелни сюжета, за които почти не минава случай без да бъдат употребени. В резултат на всичко това имаме една партия ГЕРБ, която окупира тази позиция. Сега колко дясно, колко ляво, това е един много, много професионален спор, естествено, но при всички положения има необходимост както от някакъв автентичен, смислен политически проект, който да комуникира, ако щете, ценности на икономическата левица, защото такива няма. Да, България, те културно може би са леви, но икономически, като ми видиш програмата, тя си е изключително дясна. В отношение на данъци, на държави. Така има и необходимост от комуникация на някакъв тип, десен тип политическо представителство, защото, каквото и да си говорим, електорално ГЕРБ окупираха тази територия, но ценностно и политически като че ли все повече се отдалечават от това, което този тип граждани желаят. Благодаря. Ще видим как ще текат процесите както в дясно, така и в ляво. Социологическите проучвания също ориентират в тази ситуация. Благодаря ви за този коментар в нашето студио. И отново към темата COVID-19, но от една различна гледна точка, защото медиците в България имат нужда от подкрепа и призивите за доброволчество са насочени с надежда към най-младите, бъдещите здравни работници. Имат ли готовност студентите от Медицинския университет в София да помагат в борбата с COVID-19? Боряна Черганова по тази тема. Здравей! Добро утро. Така е, наистина всички погледи са вперени в най-младата част от бъдещите здравни работници. Дали обаче те са подготвени за една такава COVID ситуация, в която вече се намира в България? Въпросите са към ректора на Медицинския университет, академик Лъчезар Трайков, и към председателя на студентския съвет Видин Кирков. Добро утро. Добро утро. Подготвени ли сме като система доброволческа от страна на студентите, които реално сега трябва да започнат и да правят най-важното? Да. Една система, след като е доброволческа, тя е... Не е трудно се подготвя, но думата подготвяне не е най-правилната. Така или иначе, обърнали сме се към студентите още преди 2 дни, когато го обсъждахме с всички ректори, останали на Медицински университет, и със здравния министър. Отправяне към тях е отправено предложение. Така или иначе, моето лично мнение, така както съм го споделял и преди, ще го кажа и днес за вашите зрители, това наистина трябва да бъде доброволно. Второто нещо трябва да бъде в крайен случай. Ще рече, студентите, медици трябва да се включат. Не студентите. Първо да уточним. Много тънка е разликата, може би не всички я правят. Има стажанти, които са само 6-ти курс и студенти. Ние говорим в момента първо за стажантите. Това са най-опитните студенти. Това е 6-та година. Това са хора, които изкарват цялата последна година, изкарват по болници под формата на стажант-лекари. Значи в момента ние говорим за тях. Когато говорим за тях,
пак казвам, обръщаме се доброволно, правим предложение и второто нещо, в крайен случай, там където колкото и да са все пак опитни студенти, стажант лекари, те нямат капацитета, познанията да се справят с тежките осложнения на един COVID. Чухме, че всичките повечето болни били коморбидни, повечето болни са на възраст. Ще рече, че това, което се очаква, не е баналния алгоритъм на една инфекция. Ще рече, още един аргумент против това да ги пуснем в тази дълбока вода. И така, плюс това, трябва да са заплатени. Трябва да има и това не бива да го взимаме, така да го пропускаме. Освен всичко друго, трябва да знаем, че ние носим отговорност не само към тези деца, не само към болните, с които ще лекуват, носим и към техните родители. Не бива, някакси младият човек е пълен с ентусиазъм, с енергия, с наивитет, ако щете. И тук ние сме носим отговорността на опитните, на техните учители и трябва да им дадем правилния съвет. Разбирам необходимостта в държавата, не я подценявам. Виждаме какво става, бройките се увеличават, което значи, че ние сме готови да помогнем. Първо самите ние, говоря лекарите, след това стажантите, които още един път там, където в момента те могат да бъдат много полезни в отделение по белодробни болести, където няма COVID пациенти и опитните лекари от белодробното може да отидат тогава в COVID-а да помагат. Нека да ни каже и Видин Кирков, който е тук с нас. Готов ли сте да се включите на първа линия или на втора, трета, с познанията, които вече имате от Медицинския университет? Така, според мен това е един личен избор на всеки един студент или по-скоро стажант лекар, който трябва да бъде много добре обмислен. Какво имам предвид? Всеки един студент или стажант трябва да вземе предвид риска, първо, на който ще изложи собственото си здраве. След това риска, на който ще изложи своите близки, нали, най-близките си хора, семейството си и разбира се отговорността и риска, които поема, ако влезне в едно COVID звено. Защото, както каза и ректор академик Трайков, там са пациенти, които са с осложнения, които имат придружаващи заболявания, които са на интензивно лечение и лечението и грижата за тях изискват една доста по-специализирана подготовка, която се придобива в дългогодишната практика и в периода на след дипломната квалификация на младите лекари. Какви са нагласите обаче на вашите колеги, студентите от по-горните курси? Както през пролета в началото на пандемията имаше наши студенти, които бяха доброволци в борбата с COVID, така и към настоящия момент в лични разговори, след като имаше призив от страна на Министерството и призив от наша страна беше качено на сайта ни, този призив към стажантите и студентите. Да, има мои колеги, които заявяват, че ще влезнат в борбата с COVID на първа линия. Даже с нощи една колежка ми се обади, каза, че май от понеделник или от вторник другата седмица ще бъде в такова отделение. Но пак казвам, че това трябва да бъде един много добре обмислен личен избор. Така е, обмислен личен избор, но важното, което се случва от тук нататък с Медицинския университет, от утре трябва всички занятия да преминат онлайн. Подготвени ли сте? Това е накрая на нашия разговор. Да. Ами, ние бяхме подготвени още преди месец и половина-два, когато поеха функцията. Успяхме до този период, имаме обща платформа, която дава възможност това да се осъществи. Естествено, в медицината винаги се задава въпроса, може ли всичко да се обучи, може ли да обучим стажанти и студенти онлайн. Трудно би било. За момента всички лекции са онлайн. Упражненията, повечето практическите упражнения са онлайн. Днеска обмисляме до обяд, че сме готови с актуализация на тази заповед. Това ще рече, до момента упражненията бяха с не повече от 5 човека, спазваха се абсолютно всички мерки, както за дистанция, така в предклиничните центрове там е по-лесно, защото в общини там би могло да мине онлайн голяма част от обучението, но там, където от трети курс започва директната работа с болните, както и стажант лекарите, за които говорим, значи от една страна ние искаме стажант лекарите да ги поканим в COVID отделение да участват, от друга страна пък ги ограничаваме от нормалното обучение. Днеска го обмисляме, в момента до към 9 часа ще се събере целият екип моя, заместник ректорите и администрацията и ще го решим, ще имаме актуализация, но имаме готовност, включително, естествено,
март месец аз бях ръководител на катедрата по неврология. Лекциите включително, както и упражненията, бяхме качили клипчета с всички практически умения, за да могат по някакъв начин, поне визуално, да контролират процеса на правене на едно или друго изследване. Не винаги е възможно, пак казвам. И тук ще влезат и следващите възможности на тренажери и така нататък, но това са неща, които днес ще обмислим подробно. Благодаря ви, уважаеми зрители. Това е от тук. Днес ще се вземе решение как точно ще протичат практическите упражнения. Иначе от утре официално стартират онлайн обученията в Медицинския университет. Благодаря ти, Боряна. И сега към нещо, което пък вълнува варненци. Жители на няколко варненски местности излизат на протест. Хората са недоволни от бавното изграждане на битова канализация в района на селищно образование Ален Мак и Кабакум. Сега повече подробности от Адиан Михайлов. Добро утро. Добро утро. Намираме се на прашната и разкопана улица в местност Кабакум. Ситуацията тук така е вече повече от година и според жителите е нетърпимо. Сега при нас е Мартин Атанасов, който живее в близост и ще ни каже повече за проблема. Скоро ще се навърши една година, откакто тук улицата е разкопана. Блокирани сме от двете страни. Нямаме нормален достъп до имотите. Градският транспорт също е отклонен. Нямаме градски транспорт. До вчера тук имаше тежки верижни машини, които копаят в свлачищен район. Изкопите им достигат повече от 5 метра дълбочина и се създават предпоставки за свличане на същите изкопи. Вие как стигате до имотите си изобщо? Ами как, покрай машините, виждате състоянието на улицата каква е, доста е трудно. Никой не ни уведомява кога ще можем да се стигнем, дали няма да има тежки машини пред имотите ни и няма да сме блокирани напълно. И сте принудени да нарушавате ежедневно закона, като минавате покрай забранителни знаци? Абсолютно, да. От двете страни има табели и знаци, че пътя е в ремонт. Това вече почти една година ще стане, откакто се извършват тези изкупни мероприятия тук. Чуха се мнение, че канализация няма да има обаче за всички. Ами, да. Има такива мнения заради укрепителни мероприятия, които са тук под нас, тип пилоти, имотите, които са под пътя, се говори, че няма да могат да бъдат свързани към тази канализация, която в момента се изгражда. Нека да питаме сега и друг от живущите. Моля, представете се и да ни разкажете за проблема. Здравейте, Зоя Младенова живее в същия район на самата улица. Може би проблемите са два. Единият е отсечката от Дървения мост до разклонението за хотел Ной, където работата започна през октомври миналата година. Имаше информационна табела и ние сме я снимали със съпруга ми. Там пишеше, че ремонта ще продължи 180 дена. Тоест към март трябваше да приключат. Това, което се случи обаче, те работиха октомври-ноември при една изключително топла и мека зима и след това работата спря. Направиха се едни големи изкупи, всичко там се разруши, пътя не можеше да се ползва и нещата останаха така до лятото. Лятото на тази година позакърпиха нещо, позаровиха, обаче асфалт не се сложи, така че пътя все още си е в ремонт, не е пуснат и никой не ти казва кога ще го довършат. И след всичко това, от есента, септември, започнаха от разклонението за хотел Ной да копаят към спирка писател и спирка журналист. Този път обаче няма информационна табела. Никой не казва какво правят, как го правят, защо го правят, а изкупите напредват. И ние не можем, както каза и колегата, не можем да стигнем до имотите си. Нашият екип се свърза с заместник кмета на Варна Христо Иванов. Чуйте какво каза той по темата. Всички имоти, които които са разположени край трасето на канализацията, ще бъдат включени. Тези имоти обаче, които са на по-ниско ниво и които всъщност са на е необходимо да се предприемат съответните действия, да могат да се изградят самостоятелни канални помпени станции, за да може да претласкат водите на по-високо ниво. Няма как, нали, общината да изгражда съоръжение в частен имот, който да каже, примерно, да решава. Но тези имоти, които гравитачно могат да бъдат отводнени в канализацията, отклоненията се изпълняват. Това са проблемите на хората тук. Ние продължаваме да ги следим. Добре, благодаря ти, Диан, наистина и решение се намери скоро. А сега продължаваме с една история и щастлива, но и не съвсем.
31 годишна жена с коронавирус роди и здраво момиченце в Хасковската болница. Разказахме ви за това и в новините. Тестът на бебето отрицателен, за съжаление обаче от коронавирус. Преди 10 дни почина бащата, който е на 40 години. Семейството от Димитровград, там обаче болницата няма условия за подобно раждане. И майката, и бебето са добре. Предстои им изписване. Цанка Семерджиева разказва тази история. Здравей! Здравейте, намираме се в болницата в Хасково, където вече има обособен сектор за родилки с COVID. Как се обгризват такива пациенти, ще ни каже директорът на болницата, доктор Гелов. Доктор Гелов, кажете ни първо как са майката и детето. Към момента майката е в добро общо състояние, няма температура, няма кашлица, после родовия период протича нормално. Бебето вчера беше тестувано с PCR тест, който е отрицателен. И то се развива добре след раждането, така че не настъпват никакви осложнения след самото раждане. Предполагам, че е доста трудно да се грижите за такива пациенти с коронавирус. Разкажете ни какви са мерките в... В нашето акушер-гинекологично отделение имаме изградена една родилна зала, която е изолирана от останалите. И имаме възможност да изолираме и родилка, и бебе, тъй като при нас са постъпвали пациентки, които идваха от бежански лагери, от границата директно, навлизайки в България за раждане. Имали сме други случаи такива, така че общо взето можем да се справяме с такива ситуации. През последните дни болните от коронавирус рязко нарастват в Хасковска област. Кажете ни, има ли свободни места и каква е готовността на болницата за голямата вълна? За момента в болницата има разкрити 50 легла за пациенти с коронавирус. Повечето от тях са в средно към тежко състояние с данни за задух и двойно-двустранни пневмонии. Но сега в момента разкриваме още допълнително 10 или 12 легла, най-вероятно ще станат, защото наплива към нашата болница е изключително голям. А има ли достатъчно лекари, които да се грижат за болните? Това е проблем навсякъде във всички болници. За момента успяваме да отделиме персонал, който да работи с тези пациенти, но в общи линии нали, има някакъв капацитет. Това не може да бъде безкрайно. За последното денонощие на територия на Хасковската област са 30 години. Майката е добре и надявам се, че ще бъде изписана нормално, тъй като тя няма симптоми, които да налагат тя да остава в инфекциозно отделение, а по-скоро ще бъде за наблюдение в дома. Предполагам, ще бъде под карантина, вероятно имате близки. Да, задължително. Тя ще бъде консултирана с инфекционист, с дадено някакво лечение или пък вече РЗИ ще предприеме съответните мерки за карантина. А бащата, когато постъпи в Хасковската болница, в какво състояние беше? За съжаление, постъпи млад човек в много тежко състояние, с тежка дихателна недостатъчност, двустранна интерстициална COVID-пневмония. Започна се лечение в инфекциозното отделение на болницата, но поради влошаване се премести в централна реанимация. В Лорил предстоя около седмица, но въпреки всички усилия на колегите там, за съжаление, загуби битката. Имал ли е съпътстващи заболявания той? Той имаше, доколкото аз съм запознат, нали, с предхождащо астма. Иначе някакво друго тежко заболяване не е имал. Благодаря ви. 32-ма са за последното денонощие новорегистрираните с коронавирус в Хасковска област. Благодаря ти, Цанка. А за кражба на лични данни ще говорим в следващите минути. Тема, която не е нова за мнозина. Така как става това? Остават ли следи? За това ще говорим с Богдана Лазарова в следващите минути, защото това ще е и тема на поредното издание на Следите остават. Преди обаче, добро утро, Богдана. При това обаче ви предлагам да видим кратък откъс от предаването до вечера. Девет от 10 българи живеят в собствен дом. 87% от българите притежават собствено жилище. Близо 500 000 чужденци също притежават имоти тук. Частната собственост е неприкосновена, пише в Конституцията. В България обаче няма имот, който да не може да се открадне. Лесно и бързо. И то по неподозирана причина. Пред която изтичането на данни на 5 000 000 българи от НАП
ще ни се види детска игра. Просто влизаш в интернет сайта на имотния регистър към агенцията по вписванията, плащаш 1 лев от дебитната си карта, правиш справка по адреса на имота, който те интересува и се здобиваш трите имена и ЕГН на собственика на имот и с номера на нотариалния му акт. На практика, който има копия от един документ, той може да направи цялата конструкция на собствеността и често практиката е така, че от това се възползват хората с престъпни намерения. Сега над 50 милиона документа за имотите на всички в България всеки момент могат да попаднат в ръцете на престъпници и домовете ни да бъдат откраднати. Толкова ли лесна става тази кражба? Богдана, здравей отново. Лесен достъп до данни през агенцията по вписвания. Как така? Ами, много е просто. В стремежа така да направят, да открият за широка маса хора, които да могат да проверяват, са направили една голяма беля. И тази беля, т.е. отиваш, първоначално плащ, ти може и да не знаеш името на човек. Има търсачка по адреса, влизаш в сайта на имотния регистър, плащаш 1 лев от дебитната си карта, и по адреса намираш трите имена, генето и номера на нотариалния акт. След това отиваш... Също едно левче. След това отиваш, нареждаш се на опашката в агенция по вписванията, на живо в имотния регистър, и срещу още 3 лева получаваш хартиено копие от нотариалния акт, само че там има чудеси, имаш банкови сметки. Имаш, ако щеш, дали са плащани кеш или по банков път, нали, какви суми. Кой къде какви суми има по сметките. Имаш бракове с номерата на актове, разводи, наследници. Ако лицето, дори ако лицето е с психични заболявания и поставено под запрещение, кой му е настойник, който подписва вместо него. Значи това са данни строго защитени от специални закони, каквито са банковия, от значи, медицинските, здравния картон на лицето, здравния статус е една от най-защитените лични данни. И всъщност да се пита човек за какво на едно трето лице, което не купува или не продава, нали, този имот, ще му трябва тия данни, освен за злоупотреби. И всъщност се оказва, че Министерството на правосъдието е организирало работна група, само че в стремежа си в момента има подготвена наредба, която не е влезла още в сила, само че в стремежа си да оправи нещата е направила по-голяма беля. В смисъл, сега вече няма да има нужда да ходиш и наживо в агенцията. Ме е така, просто с 1 лев от през сайта ще може да си разпечаташ. Там има и подписа на лицето. И много лесно се фалшифицира едно фалшиво пълномощно, с което имота му да бъде продаден. Това законодателен пропуск ли е, недоглеждане или е очевидно, какво? Очевидно, защото в предаването имаме становища на преподавател по право в Софийския университет, на нотариална камера, на председателя на комисията за защита на лични данни. Всички казват, че това противоречи на Европейския регламент за защита на личните данни и на още 2 конвенции. Както е известно, европейското право е с приоритет. Тоест, ние сме длъжни да подобрим нашите закони и да ги поправим съобразно, а не те да го направят. И другото нещо, което искам да кажа, е, че европейското право има пряко приложение. Тоест, няма нужда дори да се чака поправка на закона, би могло агенцията още сега да спре на трети лица, които нямат правен интерес, да им издава такива копия от нотариалните актове. Когато се знае този проблем, аз за това и те попитах, защо не се направи така, че да се прекрати? Нека кажем, това е врата към имотни измами. Това е не врата, както доктор Цветислава Гълъбова казва в моето приема, това е широко отворен портал. Даже не е врата. Ами, много се надявам, ние имаме становище от Министерство на правосъдието, ще го покажем, много се надявам така да, докато не е влезла в сила тая наредба, да поотложат малко и да оправят нещата, защото това застрашава всеки един човек. Независимо къде си заключваш документите за собственост и къде ги пазиш, всеки може да отиде за 1 лев да си го... Но тук само за имотни измами ли става дума? Ами, примерно във Великобритания, единствената страна в Европа, която е имала такъв свободен достъп до имотния си регистър, тя вече излезе от Европейския съюз, това е Великобритания, и там е станала грандиозна беля. Имала кражба на самоличност на 2 милиона души през имотния регистър и оттам последващи, нали, много проблеми с това. Нали? Говориме банкови сметки, източени имоти, продадени и така нататък. Това нещо, докато не е станало... Значи,
това застрашава да, не дай си Боже, нали, да се случи, но застрашава да направи по-голяма беля, отколкото източването на, на данните на 5 милиона души от НАП. Да. Това може да направи по-голяма беля, защото 90% от хората имат собствен дом, докато, айде да речем, не всички подават в НАП, нали, някакви декларации. То 90% от хората имат имоти и, това, и половин милион чужденци, освен това. Да кажем, до вечера кога могат нашите зрители да гледат? До вечера, 21:30, по БНТ-1, следите остават. Надявам остават ли следи на тези имотни измами? Изобщо на тези измами и възможността за такива? Те остават следи, защото регистъра вписва всеки, който е получил копие. Обаче, проблема е, че когато се продаде с имотна измама жилището ти или някакъв имот, след това е много трудно връщането и години наред дела и всъщност много малко част от хората успяват да си ги върнат или пък паричната равностойност. Така че всъщност в това е по-голямата беля. То се може да се проследи кой е, но реално много малък е шанса да се върне, защото то за кратко време правят препродажба през няколко ръце. От втория купувач нататък се явяват добросъвестни купувачи, нито може да му го вземеш, нали? Просто си с вързани ръце. Затова апелирам, аз се надявам институциите и депутатите да го гледат, за да може да се поправи това нещо, да се затвори тая врата. Дори не можем да призовем да си пазим повече личните данни, защото очевидно не зависи дори от нас от тази ситуация в крайна сметка. Добре, благодаря ти. До вечера може да гледате поредното издание на Следите. Остават важна тема, която засяга мнозина, да не кажем всички. И сега, като правим анонса за до вечера, да направим един анонс за по-близкото бъдеще в ефира на БНТ. В следващите 2 часа какво ще гледаме? 100% будни с Мария и Стефан. Сега ще разберем акцентите в предаването. Добро утро на Паяк. Паяка Хриси. Благодаря, Мария. Добро утро. Оплитащ в мрежите си всичко. Оплитащ, като става между другото все по- и по-хелуински. Наистина имаме много мрежи, в които ще заплетем нашите гости днес. Ще започнем с традиционната рубрика на специалиста ни по здравословен начин на живот, Надя Петрова. Ще си говорим и за причудливи плетива, които излизат от ръцете на една талантлива варненка. Ще имаме адреналинова среща с носителя на 26 титли по мотоциклетизъм Мартин Чой. И разбира се, нещо, което изключително много мен ме радва, ще имаме пряко включване от Кранево, от първата и за сега единствена стридена ферма в България. Което той е пробвал лично в интерес на истина. Ами това е от нас. В 9:05 започваме. Добре, благодаря ви. Останете с новините в 9 с Румен Йовчев. Веднага след това е Павлета Терзийска. Ще ви кажа какво ще бъде времето днес, за да си направите планове. До утре, точно в 6.